Ей! Мокни, чакай малко, Сулю. Пармак, след 2 минути стават дърти ракиджия баща ти и ти разбиват ти 2 шишета ямбулска грозда в главата и си оттам. И ги вадят на майка ти анал, значи, майка ти тъпата курва, ти яко и бръкна и тя в контакта и е шибна трифазния ток. Време не е да Ами да не ми шепа, защото ще се будиш дърти. Днеска не сме Хелуин, спокойно, няма да стане гроб. Ай, Стерео. Да. Стерео, то с майка ти съчини някой друг. Ама то не знам какво, ама днеска не е Хелуин, че майка му да стане от гроба, така че не съм контакт. Брат, на майка ти дрънде. В смисъл, да мога да си намерен такъв някакъв сирак, да нямаш место от некролози у вас да си залепиш един плакат и да ми лафиш. Значи само плакати на майка ти, брат, тука. Забавен сега, аз поне майка, която е жива и Да, компенсация. бе, брат, тук съм целия в плакати на твоята майка, такива некролози тук така. На майка ти пряко ли е сферца, разбираш, защото на майка ти Мокни, ти казах, ще има някакво Бягай бе дъргано тук. по-протеза. Ти на Велик ден место да боядисваш яйца си боядисваш очите. Как да стане? Боядисвах на майка ти путката, браво, човек. Ти си баси бавно развиващия човек. Само това си боядисва. Смисъл, дървен крак така. как е така да си сляп и като наказват да разместват мебелите у вас? Ти принципно ние не ги Орхан Мурат гаден. О, майко, просто се пригответе сега за масова псовня. Еми, не е смисъл, само казвам на Гелев. Не, Гелев дойде ли просто никой няма да вземе думата. И сега ще видиш какво става, моят човека да... Мокни бе. Ама, не ми съскаш, ей буклук. Вали на логопед. Ама няма да заекваш от Ама Вали няма на да ми логопед, лапш бе, така, защото вали на продаваш логопед. гелерик Сисъл. къде то тъп гаден и горките сам събри. Ей, желема сега бакук шива, майки човек тъпа ще бабук шива. Гледайте, ще ме сега шибалник, може да... Че, не си набирай микрофона в гърлото, да не ставам агресивен. Я да ни ти. Чакай малко сега, мокни, няма да лапш така, майка че е на мен. Котешка туалетна, на майка ти обичаш да направим котешка туалетна. На майка ти трахията, Оливия. Между другото, котката ми се казва Сферца, кръстил съм я на майка ти. Гелев слуша са майка ти, смъртно да го потекли червата. Значи една курва с мокрака с дървения гръб, ще я путката майчина в основата е курво. Тя путката майчина е курво бездомна. Там къде майка ти живее на бунгалото, ще я майчина. Напипай го, ръцете твои, нека то да си игра. Ама си играй ли, бе, мърчи! Ма не бе, майка ти, тая турска путка е при мене и пускам турски цигански песни, ясно ли ти е, мачадона? Искаш ли сега да от вас е? Ма искаш ли сега ще яхна майка ти, ще бия към чика в газа и ще дойдеш ти пръсна му цуната, ясно ли ти е, бакук? О, малкия бута. Бием ти... Тебе резания букук. Бием ти един нож. Такъв блостър, кала му ви като врата и си до там ще ти изкарам ръкана. Ще ти изкарам ръкана и ще Нали заровим майка ти ти участва в майките и едно ще порно Gold Train, бе, Гелев, Ама това ще е майка ти баща ти правят подготви ли тук. палката с бътърфлая? Аз съм баща ти. Ще те хвана с майка ти Гелев. и ще въйба и тримата. Мокни майка, че я педарас букук разказвам. Тебе, Она тебе мръсната и курва, майка ти, къде тя са продава влизат запалки. двама. Шева пуската майчина. Она първа, шева майка толкова болната оная. Че, мършо, ай си изкараш микрофона от гърлото да ни поудявам, ясно ли ти бе? Ама оня с кацилката, ако се прибере във вас беле потник, ще спука от бой майка ти шева и курво. Гелев мангар, загребах цигани на къде го беше кабинките в парковете. Ей, Гелев, Мършо! Майка ти изтръпналата с главоколата в потезите. Гелев, ти мяташ лопата, тая сурави майките им. Няма какво. Ама шо ме сипваш, бе, едно око? Не бе, ти ми входиш лопата на мен, аз Значи първо чука майка ти, после флашвам ми да. А после майка те пуска на Вайтон? парашют шева курвата.
На бънджи без парашют, Там да. отива на Слънчев бряг на морето, фаща рак и се връща. Като кача на кулата. Понякъде свири на цигулка за 1,50 и подава гевреци за 49 стотинки на сетката. Пък твоята майка си продава дръндера за... Она песената играчка като вкарва на наши гери се нова курвата. Тихо ли ти си приготвяш, ти ба майка? Аре му Ама няма да работиш така, защото майка ти продава плюшеви играли. Зелен импулс. Къде баба му продава джапанки в селската курвеска джемия за турци, майка и шева. Той човека си вари по центъра и баща му го замера отгоре от покрива. Ходи се спъва да е на букука. Баща му играе хъна с него. Баща ти да ни кара особено покрива, че правите. Баща ти отивам пред техи газа с хамара, е букук. Звъни на 112 и вика, моля да се свържат. Стой! Не знае кой като говориш, е мърча долна! Няма как се случи това. Ето искам да го видя навънка без семейство, тук е вика в тех в чимшира майка му. Ама нали ти казвам, че ях на майка ти, ще дойда до вас, влизам си един тук в вратата и ти биям лицата, ясно е, че е мърша долна! Леле, как не мога викам майка ти селска курва. Мат Пашар, да те поздравят нещо, да кажа на майка му нагробът Абе, брат, защо говориш такъв монотонен глас, бе? Семейство Адам, да говориш в гроба, къде си, бе? Семейство Адам, с она косматия тип с кривия чеп. Майка ти ще е гейм овър, ти на майка му като умре си вика гейм овър, затова се е написал Ти така. нямаш пишка да ебиш, нямаш пишка да ебиш гомявка, бе, путка ме. Деба букука му деба. Елоко е и щява майката си, сламец мрава. Пашар, като каже вечерта, мамо и се сеща само спомена. Фостер мукни. Не че нещо, мат Пашар, като те викнат за родителска среща и ходиш с две торни подмишница, майка ти ще я свира гаре. Коя стига ли ти до газа, бе? Аз ти кажа, не ти стига, защото чака на опашка, нещастно. Ама не че нещо, ама майка ти бедрената кост ще ползвам за стик за голф, майка ти ще я букук. Не ми лафиш така, ползвам черепа за топка за голфа. Гейм овър, яко ли е целя да си в болница? Абе, слушай, ще намеря цялото ти семейство, ще ги яхна, ще впрегна файтона, ще дойда до вас и ще пръсна кофата, ясно ли ти, бе? По-мат долен! Топичи има Ти скрешиш още два пъти да бъди дъртия ръкеджия, биете една ямовска гроздова главата и си до там. Има адаптер на сърцето и знае, че умре утре, затова вика днеска толкова се напъва майка му шева курвата. Напъва се, защото на Искаш ли да чуеш майка ти, тя как речица, бе, мухля? Искаш ли да се направиш игранянко, бе, педал долен, мърсен? Не бе. Това майка му Ой, Жени, слушаш ли, мале? Нестабилна ли си, ква си, ма? Щай, май, пак няма и стъпваш на краката, бабена, мамърча! Аз те с земята, бе, мършо. И гейм овър. Майка ти циганска. И тук гейм овър, то щипай се събуди, брат. Не знам, ама майка ти ски по земята, бе, помяр. Кой пълзи, бе? Бягай на село, бе. Могъл прави нов песен. Бягай на село. Не казах. Гейм овър, като се свършат... Как не мога да викам майка му шева, Така, бе? той има 3 сърца. Що да не спиш с майка си, канала, бе, мърша долен! Той пича живее в някакво мазе и там майка му се е закопали отдолу, бе, курвата, бе. Някъде е болно от Ешрихия коли, курвата. Чакай, сега ще извънна да дойде. Да моля, по-мат долен! Мръсното насекомо. Кое е шибаняк? Гейм овър, след 30 минути свършват батериите на пейсмейкъра и си до там майка ти ще я Там къде гледа двама болни на това етажа. Ама слушай, майка, че каква песен ми изпраща днеска, бе. Слушате ли, бе, мърши? Окей, за колко? Искам ти да си играчка за рожденият ми ден. Вечер шапай ви да мачка, да те гледам с ще изпия аз до дъно. Ама си пиш, ама си гроташ, ма, мършо! Ама и чеч ще дам, ама и целият пустата ще ги дам. Това хубаво си беше блокни, така майка му се свърши. Майка ти да умре, на 7 години, той човек от тогава нещастно такъв разстроен. Стига ли, бе, мърши? Психично разстройство. Майка и баща му са на едно легло, не може да се Слушай, ма, женско курво, ти няма се обажда частно летища, ма и бай пак тя мой стъпваш на краката два дена. Не може Пак да си се нестабилна, ма. разтъркeza от рамото надолу и да ме Тъй като лака. гледам, те още си нестабилна. Бием Той се се с прати знал, и валидната количество отдолу и караш по стъпалата. Аз като говоря всички ще мълчат канала, ясно ли, бе? По-мат долен!
Помахи ти, бе, по майка ти. Бием една овчарска гега и това е. Завързава техните на едно лего, защото там се насират с памперсите и ги не могат да го пребият. Ама бе, завързах майка ти на лигото и смета и бях към шкаф газале. Половин макрак от буклука майка му да е батираджията. Май баща ти, аз знам, че изтираджия, бе. По-Макдонен, него съм го завързал. Ето и там газ до зубка и го вася по асфалта, ясно ли ти? Еле как не мога да викам майка ти шева и копеле. Гейм овър. Гелев, чули е? Мокни. То гейм овър някакъв такъв в българската Коледа включен. Това като не е включен някъде, като се включен в Банко Васил Кола направи Сигурно помяна. билетите му за Германия. Гейм овъра ще ми бута кура, някакъв такъв буклук смешен неща. Абе не ми давай на кола на хуя, бе, путка майна. Долното челе не Мокни, може бе, помага, бягай на село, бе. Значи знам, че мога го Бягай лапиш на село, целия, бе, бе, помак, не ми го мокни, доказвай, бе. бе, не Какво го я ще мълчиш, целия, а не викаш тате, целия, бе, не покуп целия. малък. Мат флашър, тебе те бутам барабар са майка ти ковчега по Витуша надолу, от зимата докато е снег там да са пързали долу да те гледат ти не мога да си бутнеш хуя, бе. Вот стикат на душата мрелото там да мирише на разложено от тебе. Някакъв такъв буклук прокажен, не знае къде се намира. И въртите го гонат отзаре. Къде си тръгнал, бе? Гейм овър, продаде ли протезата на Тръгнал нас? съм Не за майка продава ти, нищо, не. просто... Пуснах майка ти на около връсното малко парите ми направи, Бокук долен. Ма не че нещо ма майка ти бачка на ОМП и ми дава парите после. Ма ще бе, гледай който да ни пусна, бе. Ясно ли ти е, Къде си, бе? Ей, Стерео две ли къскаш и това баба ще направи да стерео редба, бе. Бокук долен. Стига. Ще замърза нарежда и ще ми наспецват извън. Там този с мустака, къде пие беличките там, като за оператив си ги пукат. Да, бе, майка му Спокойно да е, кроши ще малко на тук майка си майчина да е. против гъбички, я знам, че Гейм кога да има овър, гъбички. Геймовър майка ти ще е пътката мръсна курва и копеле. Да, да си дам на Ще е дома. долу вас ще направя състезание с валия, които ще почне да говори с тук ми за онако веселото, което ще е пътката майчина. Копеле мръсна гадна си стръхкано. Гейм овър? Майка ти ще е охраната курва и копеле. Лукни Гелев. То там гейм овър, Болната. посттравматичното разстройство. Кажи, бе, стерео редба. Пусте ма да се изкажа. Не се надъхвай така, песен или шарки. Мукни. Ама иде ми изкарай. Мукни, тук казах, бе, и майка ти Ще изкарам на майка ти, ще плесна по човек, ще направи красотата от дървесто от кафето. Майка ще е на Значи долевка там мръсна на водоноска, майка ти курва газа гадна. в устата, путка майна. Не, че нещо, ама то гейм овър, последно го Ще те засила и психоболен психопат. Мокни бе, Гелев, чакай малко са. То гейм овър, последно като го видя го вързах за електрически стълб и е бах майка му пред него. Да, и ти го дадах целия папа и си харесна, доколко се спомняме, папа доле. Ако искаш да ги почти да намажа с отил, още по-сладко да ти, бе, папук. Ама майка ти ще я Тук ви сипа малко, 148 Оня баща кг, му се крие там по 1,32 парковете, като отия с кобинките и гъщеризони, вика мъж тука майка ти, дева, нашата не бега И курвата. като са буди коста на двата пръста в контакта, газа засмукал чершафа, кръка прикена и си мисли, че си бързо и тук Бокук, баща ти бачка в Зимбабве, там някакъв такъв Майка му в него продава турски карамфили в цветаницата, баща му е хлебар и му бие чимшири всеки ден там в шума путката майчина. Отчита ми всеки ден. на баща му бачка като сота джия в Южна Африка, човек. Поне бачка някъде, твоя баща къде е в гроба, какво да направи, поминам. Ми да, баща ми е починал за разлика от твоя дъртия сота джия, бе, шибаряк. Перас. Слушайте, бе, мърши долу. Едно нещо ще върши да ми лепва на моят канал, бе, Бокук Махай се, доле. бе, Турчин. Слушайте ми, мале. Намерен ти си Ама ще го напипам, на мале, бе. Ма не ми се цака, гледна през вратата на майка с гората, бе, бой. Не много ясно, че само мене желай, бе. Кой друг, бе? Курва долна. Брат, Мърши долу. Свободите разбия на ямбулска грозова окото. На този мат флаша му вика май са бим, той ми казва Майнкрафт или CSGO, брат, кой ти казва? Еми, какво ти кажа? Просто е 0,5 набор. Значи ще те бия както Макгрегор яди бой от Диас, брат. Тост, От бе. кога? Събереш. Ама ял бойле. Той ще живее в ММА, майка му дева джойстика. Мат флашър, не че нещо, ама ако те фана ще я да очите като на часора. Ще правят завити китайска азбука. Ама какво ще ми правиш? Ще ти правим завити Те турска не ограда, се къде раз обяснява, Бокук. Ама френд. мой ще бия тукачка Майк Тайсън, разбираш ли? Мога ми правиш само парджоли и свирки, бе, както майка ти прави. Ма
Знаеш какви пържоли от кеча такива, брат, мазни, кътна грамата и къв Ще играеш на пармака ти, бе, бълък! Ще дам гофала на майка си! Ще я вържа за смата и ще я продам на планина. Мой тип. Нищо не чух. То с пармака, колко пика, толкова си пада на земята, сигурно там, таркаля, така. Да, нормално, то майка ти под земята. Само за майки говориш, твоята да не умрява не ден. Тая бабка за... Да ти липсва. Липсва му, липсва му. Аз не мога Ще да направиш той едно беше девет само във възглавие. идея, не User мога in да your разбера. channel is recording. Ей, бягай! Здрасти, брато. Млад плашар, ако ни банква стати, брат, няма се... Липсва му някъде има глисти в корема. Ама те няма само глисти у корема, ама както и да има и Я червей там лазът да. да липсва на куровете. Има черве, ако Ще я пуснем и я потапа, задураш, Лапай се потапя, бе, лапай се потапя, бе. User На майката ще го потапа, бе, с глазура ще го дам. Гелев, Духа е... User disconnected. мокни, се, че ме майка много ти е тегаво, фостер, Гелев, аз като ходим за риба, си режа малко от на тоя майка му, защото тя има черве. Да, бе, тя майка е много хапана. Искам, брат, да поздравя Гелев, стерео, агресивно. И нервоза, здрасти. Ево, брат. Брат, пиян съм, Жив и брат. здрав. Много- Опа, нервозно се прави. Ево да говоря. И аз, брато, User сънувам. left your channel. Брато, знаеш колко са пия? Ево, брат. Ходах ти. Ти нормален ли си, бе, пич? Не, брат. User in your говори. channel Минута is мълчание за майката на стерео, бе. То с нервоза носа е User in направо, your брат. channel is Добре. user in your channel is recording. Кой рекорда те, бе, брат? С кой е ога? Кой с този спиш, бе, брат? Шо е кажеш, бе? Ерди. Засръкни се, бе, брат. А те в газа, те в смърса. Какво става, бе? Ей, тей. Букук. Нервоза Леле. от деси, бе. Не знам, брато. Какво става, бе? Чай. От Скопия ли си, от деси? Не, бе, брато, не знам откъде съм. От Струн са си. Едва я сложих слушалките, бе, брато. Слушал ти. Нервоза, мокни малко сега. Минтех, мокни ти. Моисейчо да не знае. Мокни ти, казах, беше, маняк. User left Мокни, your тихо. channel. Тихо, брат. Мат Флашър, удавя на майката ви след На федерация. майка. Мъкни, бе, майка ти я връзва Ама за майка котка ти и ми докато закотва и ми Давид прави в свирки Кенефа под е водата, бавен, бе. направи- Като брат. габруска опашка и реже от Направи се една каката, бе. кофа, Пуска бе, и майна, да като мога да тръгне, отварям като чува. вратата, да ни излиза топло. Да тук, като питам ми само, духа, кой бе. се храни тук? Какво се Виж сега. храни тук, брат? Чакай сега, нервоза, тихо сега ще разбереш. Мат Флашър, взем нервозата за шофьор, Генев е на предната дясна седалка, аз съм отзаде. Влизаме у вас. Погащи нервозата- съм, брат. Гол Аре, съм. Ама влез тихо, дома, бе. мокни, Не мокни. мо- ти не- Аре, Нервозата държи Кора си вратата, аз и Гене влизаме. Ти майка ти сте вътре, връзваме те за един кол там на земята за домати, дето е. И с Гелев е бе майка ти докато не припадне. И аз не съм бе. Брат, той Абе, ти не искаш да можеш да сликам идеш до вас, бе, под камъня. мат Ама флашър. ще чупим капачките, ще пръсна капачките, Ще се облеча, брат. Тези гащи ще ги носа Star Wars. Ще лопна на мамиците. Знаеш Мъкни да колко ти трудно сипя ще беше. капачките на теб, бе, олигофрен. Абе ти, брат. Иба майката ще иба. Ще те... Мат Флашър няма да ми лафиш така, защото вас ще влезнем на shift с лалка и директно ще бием една кофа и ще Излезте от филма е нещастни. User left your channel. Ще викаш на майка си, олигофрен, ще иба майката. Survivor с майка и курвата. Майка ти продава ли запалки, брат? По 10. Бе, майка ми продава твоята майка е поня. Запалки продава, брат. Майка ти продава си дрова, за да те изхрани там с млеко. Запалки продава, Не бе, брат. продава твоята майка, значи събирам майките ви на тримата Ма, не ми поняри, взеха, пускам бе, ги в венец. Германия и взимам по 300 лея, брат, донесох им днеска Ей, лавенец, обърнате за Продава я запалки. Моля, Запалки. мокни малко нервозно. Моля, изпред... Мокни. Моля, Тихо е, изпред... ще Мокни пръсна ти казах, капачки бе, на педерас теб, майка, че ще е обърна носа изпретнала. нагоре, Мокни ти събира казах. да идвам на вода. Мат Флашър, моля те, мокни за малко. Моля, изпратете SMS с текст DMS Мат Флашър на номер 17. Брато, не знам аз къде ми е телефона, брато. Какво става при вас, бе, шо? Путката, бе, пуска ми Аз си SMS изгубих. от тук и Мокни ти директно казах, идва бе, да си, духа маняк. тъпата курва, бе. Аз не Прави знам дрил, какво бе, ми- брат.
Вижте сега, нервозата не знае къде му е телефона, Телефона, Матфашър бе. не знае къде му е майката, така че споко. Аз знам моята майка къде е, обаче твоето човек не е сигурно дали е в гроба и Еми, дали ми духа, бе. Тя ми знаеш. мъртва, бе. Тя възкръсна да Ти много добре знаеш. Майките са прави на Исус, на Коледа се опита да възкръсне, обаче и набиха една петало, колко и до там. Продава стиропор, брат. На Велик ден мажа Шкаф. майка ти първо, после тата Шифонери, поедисвам. брат. Шифонер Шифонери. гаден. Не съм като тебе да съм се родил от гъза, бе. Майка ти да преминава с тебе от гъза, бе, пера. Ти, Ма брат, си тебе се като- родил до стата. До стата си се родил. Матфашър, Аз тебе не като мога сте да раждали, говоря, майка ти али, те е гледала брат. през джама отзаде, ти си на сурогатна майка, майка Кой ти е, е бе? изтръпнал гаден намерен педерас, сирак, буклук. Ти забия. До Майка майка ти ти те намерила до забите. някой кофа и те Вместо се жилила, бе. жителство, Вика, до той майка и циген дете чая къде го си, взема, бе. Поне прилта Ти да го забия оставя, две бе, песници помяна. в забите, брат. Welcome, Ел. чакам, бе, под камера. Къде живееш? Топ Къде Македонец, живее? ти еба майката. Аз, брат, Майка му къде гледа живея? 15 котки и го храни с сухо. Абе, ако го видиш на живо, надали ти ще му говориш, бе, Букук. Те ще му говоря, мухло. Абе, кой ще говориш, бе, Букук малък? Абе, ти Сигурно ще нямаш ми да майка кажеш ти нещо за с Стар вашите Варс съседи, къща. също като говориш с малък перец. газ. Глас. User disconnected from Ама не your заеквай така, е мухал. Как да не заиквам, бе, човек? Не мога да се Яко избера да коя от живее майките 50 са, човека там в фургона, а? 50 Бе, човека какъв в фургон, фургона той и живее имате там на каравана и радио на пълно. антени. Бе, женския лагер. Там в бунгалата майка им скъсаната. Видя ли чата, брат? Значи майка ти ми пее И да и го той нещо метат не по мога да станки спре от да кокали пее. да му дават. Тихо е. То Матфашър живее на... Майка ти не Пригод. мога да спре да ми го пее, бе. И трите ми майки ми се мъчат да ми спрат тока и не А, мога брат, да искам воле и да се трите релаксира са от това. брат. Матфашър, не че нещо, ама ти живееш под някаква палатка там на 3 клетки се държи. Бришка, бе, с този песен. Значи майките ми Аз са не мога. толкова спиздарни. Не че ми те кажи не ти могат за да ме майка ти точат какво е. курвите, брат. Знам Ама- майка ти какво е, брат. За Знам майка майка ти. говори, нема се в те, има пришки по ръцете и по кора Знам очи. какво е майка ти. Ей, тъп павян македонски. Ама и мен, тук типа действам майка. буклук, Брат. да лапш така. Аз говоря български, ти не можеш на мен да кажеш, защото, брат, знаеш какво се Говориш направи, български, сега, ти олигофрен. А го знаеш набутя какво на става. мамиците. Брат, я знаеш за колко съм пиян, а знаеш колко съм пиян. Сакам ти ебен подката майна пера. А го Жития на... бе путето бате. И фике дай нямута и така бъдивайцик. Значи майка Не ти говори толкова грамадски, се бе, мама. пращам, че човек ма научи на всички езици. Абе, С- ти първо научи родния си турски, тогава Пичка говори ти на други, бе, Лелина, мършъл. бе. Майка Ти ти пута помага. мадре, Мокни, бе. бе, турчо. Брат, Тогава говориш, мълчиш и лишиш кажеш, Аз те искам да питам нещо. За какво, брат, този мат флуш, шер него кихвате в тази, от този ченел? Този че... Приятел. Брат, не мога да говоря, бе, защото ти... Е, нервоза ще е най-хубаво, брат, да си Аз ти не знаеш колко са пиян, бе, брате. Ама не бе, той не знае български Толкова пича. си пиян, че Той би шал мога да говори, направиш една какво си е. свирка, бе. Но Майка майка, да да знаеш прави. какво ти знам, че не направя, знае трето български дете, брат. толкова. Ти знам дека, че имаш брат малък, че направя трето дете, брат. Какво бе пишеш ти, ог? Нервоза, личиви Абе, аз когато съм ми бал Брат. майките, ти си скача от ръба на килима Брат. с парашют, бе, олигофрен. Ти когато ще научиш брат македонски, аз ще до брат майка ти, Е, ще бе, еба да. брат Рафал. Лелина, бе, пе. Ще Държавно еба на 5 Рафал. години, майна. Ще Шева еба тя там в Рафал. катафалката и ще я бие с тупаници курвата. Ще еба брат Рафал, Значи майка ти умря да се вози. Ма къде си, бе, няма да лапш така, изтръпнала майка. Ни Буклук. ба, Ще майка. бия само там в циганския Обаче, събор брат, през катафалката. ще говоря. Аре го бе, приятел ти. Б5 ден, брат, ще еба брат Рафал, този Говори 100 смело, бе, куршуми. Не, че човек, ти не виж можеш сега. да говориш, бе, Куршуми, брат. олигофрен. 100 куршуми, брат. Млъкни, нервоза, тихо. Ти А, го бе, майка бе, ми. само Млъкни, за бе, теб, млъкни, брат. Матфашър, млъкни. Искаш да отворя Тихо, нещо, Нервоза, брат. тихо, Джек Денелс. Млъкни. На този млад фашър, баща му обещал на майка му, че всеки път като ти изневери, тя ще се превърта по един път в гроба и сега на майка му викат свирца торнадото. Свети Петър така е кръстил, свирца торнадото, няма какво се случи. Ха-ха-ха. Майка ти турска Брат, дева, млъкни, бе, проби защото майка прокажен ти буклук. правя, като и правя анален секс, ходи при Свети Петър и се Бием връща от ти, кер, брат, бе. къде ми е и те кейбър, пращам бе? при майка ти. Бел камък сенка да ти Обаче- пази, майка ти ще се радваш на цветета от към корените. Дайте една минута мълчание за на млад фашър майката.
В смисъл той 10 часа малко, да, макар. На панахидата като се събраха... На панахидата като Кажи се събраха... си, само за теб ще кажа нещо. Той се сеща за нея само като яде жито, майка. Знам го. Значи майка ти ви ги фащам трите и ги яздя до шипка и ги А връщам майка ти надолу. тук на оградата, знаеш как се тържи, аз викам майка ти пучи. Чекай. Гелев? От кога пускате дори на шипка, бе, Букук? Ей, мат ваша рона, стържи, завързал съм с чимшира тук и стържи на оградата, иска да ме изкочи да ме изяде. Курвата мръсна, е. Майка ти изгнилата потна кола миризията, бе, и тая ганната, бе. Прягай ме в катафалката и влача Ама майка това ти. катафалка, Четири орехи не мога да им тренера сланите, много паржолиста курвата. Пълна с вода, мога да шляпам цял ден с това за мухите ще я Брат, Абе, имам го майка играте, ти ме махни пряг с това. катафалката, Махни, ама маче. дърпа до... Махни бе, пичка ти машина, оградна пичката. Македония и бамба Пичка ти машина, прягам да ме върни до дома купата курва, няма нито щани. Не ви говори в памета, бе. Германия Your толкова си channel stopped Може recording. нещо да кажа, брат, после. Ниче говорим тега, защото му вкарах един токаца, ви Кое е? тихо говори. Кой е този? Мукни, Пейне. Матфлошър, мукни. Пейне. Нервоза, Кое? мукни ти. Аре. Тихо. Гелев, Ау. помниш ли последния път, като играхме бейсбол с на Матфлошър, майка му? Черепа гадия. Човек си прави Чакай, вие не играхте ли върху нея, бе? Тя като Не, човек. играхме с... Мукни Махни, бе, малко. ничо. User disconnected from your channel. Играхме Ние- си на батут върху нея дева си. Не. Си. Чай. Чакай. Ние с Чай Гелев се играхме обърна с на Мукни. стима. Маре, Казаха, бе, майка ти може е в пасворда турска да продажа. погоди. Стерео, значи майка ти Абе, се прави пасворда, лан, бил какво флан е на джар, бе, стима, напътва бе? се... Аз поне Не прекъсвай, не се взеквай така, бе, букви. Дръндера и после срязан. Типа майка. Гелев, Абе, брат. последния път като играхме бейсбол, аз си взех лявата бедрена кост и дясната и цъкахме бейсбол с черепа й. Аз се изхвърнах едната ръка и ти другата и цъкахме с бовалка вместо на ръката с... Бедро от ръка, бе, помяна, тихо докато говори. Бягай си, по Матфлошър. ръцете, бе, Букук. Матфлошър, качваме се на баща ти отгоре и на брат ти с Абе, Гелев. какво баща му бе? Чупиме на майка ти Питам кръка майка му. с бедрената кост надолу до петата и там с петата биеме топчета и караме Ще на го лула. вкараме една Прегна, петака в ще Наруто на впрегна в пукана. катафалката и ще карам майките ви към гробища помяри. Ама бием ти един торнадо кик и ти пращам главата усилия. Една майка му там ще е тарочи. Чакам те, бе. Това си пусна... Махни, бе, музиката, ничо. да. Поставя Матфлошър. майката и Я лягай долу, изгледата. бе. Лягай долу. Матфлошър, Шо бе да му Лягам кажа, долу. брат, на майка ти. Те влезе, Майка слушам ти какво ляга. говориш, бе. Матфлошър, не че нещо, ама такъв колко това си, бе? Тихо, Абе, брат, тихо бе, нервоза мукни бе. А не мога да се Абе, реконектирам на махни. обратна стима. Йобане, аз Махни. капашол ти на Че, кой йобане брат, на тек ми сос. телефона, бе, брат. Не, изгубил съм телефона, бе, брат. Къде ми телефона, бе? Да, майка ти путката телефона. Матфлошър, Работа на майка ти. тихо. Знаеш какво ги направи майка ти? Аре да вема майка. User disconnected бе. from your channel. Матфлошър, сега ще питам един въпрос Абе. сериозно. Колко кила си, бе, Матфлошър? 98, брат. Не, тихо. Матфлошър, колко кила си, честно? 42 са се креве. Колко кила ти Ти трябва, бе? майчина гадна. Само Кажи бе. колко. на час 50 Не, питам те коя ми честно, още колко кила? 50 кила. Шо User си, in your бе? channel is recording. Курса Питам те мочи. честно, колко кила си? Майка ти ли? Ей, Хослен, помисли, бе, дърта чичка избелява 50 години, майка ти дърта, бе. Погаща съм майка ти да Он става е. изтръпнал. Добре, Стерео, тъмън се майките връщам да от еба, вас. ти не можеш да си видиш А, дуел, бе. Помниш ли една сестра ти как ти се карал вас, бе, дете? Ходинката и Она за като дойде ти сримата. вкара един токат и млъкваш, а копале А папа. помниш ли майка ти как е баг в гроба и се купих с кокалите, бе, бълък? User in your channel is recording. Хоцлен, Помниш ли как изкупих зърната на чумата? Като вкараме една пата, ще е путката майче на дева смокиня, мризета, бе, потната бълък. курванака е подава гевреци, майка ще е баницата. Бе, путка майна. Ама готино ли ти е? Къде да е Матфлошър, стола готино. даското за 1,20 Май така се шева къпих курвата? с нейните Къде кости, продава взех и селфи ги на машина отидах там? при баща ти и ги набутах в Къде газа продава На селфи? кой го набуташ, бе? На майка ти ли? Хоцлен, Набутам го на тъпи на сестра ти на цялото семейство е какво си грижа. набуто ти бе, шибаняк? Ще Хоцлен, набутам и може, теб в нали? дупката, в която набутах и майка ти и Ама, написах една Хоцлен, табела мръжме курва на копи, нея, бе, гадно. бълък. Хоцлен, готино ли е? Ай, сега ще Чакам отида и лапто ще няма майка напиша си да с се мъртви превърне копи, по трепати в гадно, гроба, не. бе.
Ще отида да опита да Ама изрова геймовър излете, мърчите уне! една пънеца с сняг ще отида да изрова и ще напише с пикняк. Чупоче на една курва, бе, бълък. Абе, невроза ли си, невроза ли си? Какво тренираш, какви стероиди взимаш да направя бицепската твоя, бе? на вас. Бичка ти май. Знаеш тия стероиди има, да, но кучава А, така ще се готвате, защото ще възместна за да Аз ги те изрова. музика, той бивия му го дава отзад, бе. Мърши долни, ще там само едно нещо, ще го напипате ли, е? Мърш бе, пичка ти майчина. Не, тия стероиди, бе. На бе, сине бе, яш бе. Ама проблем. Нервоза. Ще напъхнем там и ще мютна в гроба на майка ти, разбираш ли? Там ще те засила в косите на краката и майка ти бълък. правя надгробна плоча, нали, глотове и после в гроба я вкарам. Ама аз правя аркадам компрес на баща ти, бе, бълък, ще го направя като женичка. Ти когато ще Ще дойдеш при изрежа мен. путката на майка ти и ще му я присъда на него и ще го шибам като жена, бе, бълък. Какво кажа? Аз не те разбрах, Ма бе. не се... Аз не те разбрах. Ти няма да се мютваш, бе, ретард. Ма Няма да ми влезеш така с много, защото ще шибам лелещите пред тебе и ще... Чули, бе, бълък. Не ме карай да идвам с шут във вратата и да изкараш братва в мама и си пълната, бе, бълък. Просто Ще влезна с един калашник в сутката на майка ти и ще разтържам отвътре, бе. Крийте гледа, защото краде, бе, лайна. Ще ви обера всичките, защото сте жалки ламери. Лапайте ми пишката. Нервоза ли си, какво си ще чука майка си, докато те потна, разбираш ли, бълък. Ирак ще викаш на майка ти, къде ти е израснала в сиротата. Чакам да пусна вода в на майка ти устата и тя идваме една минута, ясно ли? И кажи на този гелев да не се мютва. Бягай, бе, тихо. Знаеш, което Няма да какво поточи тихо, майките ми тихо ще каца викаш като на мъртвата поканала ти едно майка. на спермата, Където не разбираш може ли? да говори вече. Геймове. Почила. От рак на бъбриците. Шо бе, пичка ти майчина, гадна пичка. Ма не ми Много говори си така ясно. смело, защото ще дойде във вас и ще Много изнесе голям от цялото бицепс, бе. късмето. Ще ги вържа на Огромен. полето А, на е, ябълките и ще ги шибам с конски опашки, Знаеш- бе, не ретард. Си. Не ме само малцености. Телефон не знам къде ми е. Не ми говори цигански, бе, бълък, отива и се вмахала там. Кой Седи, цигански, седи, бе, седи. брато, Аз ще го правя, говоря седи, ти казах. български при теб. Говоря Причаш ли, по-добре ще го При български теб, от аз тебе. при мен, Тихо, селтик, ход, от кое малко. село си идвам Ход, там в кулибата и ще запава, Аз съм бе. брат. Ще изгориш като факла, Мокни, бе. бе. Както майка ти е пуснах по Ход, бира. ти ти казах, бе. Намокрих и чорапите и приспах в преспите, бе. Какво в приспа? Хослен, Ми карай. приспах с майка ти с булките. Мокни, инджурят. Нервоза мокни. Хослен, след малко ти стане дъртя, като ти я бие на ухъса с ямбулската гроздова Гелев. шишка там. Какво правиш? В смисъл такъв падаш под ковчега на майка ти. Не знам къде ми е телефона, бе. Но какво ще утре ще Ами, пусне то как знаеш да къде ти кукичета на телефона, гроба ти, бе, защото бълък. той не пуснеш да им е Утре ще дойда на среща с майка ти с карамфили за умряло, бе, бълък. Скара бира плаш му Не ми разбира. бъркай, никак ще отида полудея, чули, само не искам да ми бъркаш, никак ще отида полудея, ще разбия главата. Какво ще подеса и ще вкараме на палка на баща ти, къде майка ти ще бе, ти няма се ми отваш, не дай, че ти там, бе, бълък. Ще ти я обичката, леле, само не искам да се надъхваш така, майка ти ще изгубне като изкарва един по кадре. Ама изкарай си Май си- микрофона от като говориш с мене, бе. Само не искам да ми говориш с гъза, бе, бълък. С адаптер на ухото не ме чува кулата мръсна, бе. В реси, като се надупих и ти като си показа лицето и напомислиха за близнаци, бе, бълък. Аз израснах там, където не те пускат, бе, палачо, мокни. Дайте Чули, то бе, Желев. нервозата избяга, Ще бе. чува майка ти от гроба се чува помниш на ли си седмото като- небе, ще я путката майчина и копеле. Помниш ли си като пътувахме в Реса и аз бях с гъс нагоре, а ти с глава и напомислиха за близнаци, бе, бълък. Там ще я путката майчина и копеле. Не дай повтаряй така, защото ще Повтарям майка пичката ти се ще леле пия цяло, ще на повтарям курво. Ще шибам с Изтръпнал бухалката филма, с майка ти лопатата села и в копеле на главата, влизам в вас и един токат на баща ти и с лопатата в на майка ти путката, разбираш ли? Да на първата количка на бебето. Ще влезна с 5 единицата и ще те разбия от бой, бе, бълък. Ама ще разцепя на майка ти главата с правата лопата, бе, бокол долен. 1 милион то това е за лекарство. Да, му какво е, че ти, бе, помяр.
Ей, Да се къпа с Лайна, костите това да на не ви е майките, аз мандра. ти казвам. Нема сперма за всичките майки тука. Не мога да съм като млекодойница, брат. Нема как. Майка му тренира, Пак да баща му банда. е там в подводницата живее. Ма избърши си устата, бе, имаш още останала сперма, бе, балък. Чули, бе? Избърши си устата, защото ти е плескана в сперма цялата ще има пичката, леле, балък. Майка ти ще се бавам, 5 пари не дам, защото ти разбил моксуната, така влизам във вас. Влизам във вас. Ма не да говори така, бе, защото ще разбил главата, бе, помяр. Няма само да се бъркаш, не се притесняй, когато го обяснявам това, бе, балък. Майка ти ще е баща, бе, тихо. Чули не да се увеличава микрофона на майка ти ще е помяр. Холд сленг, мокни малко. Не, холд, мокни малко. Ма няма какво да мълча, бе, ретард. Няма да ми говориш на 5 минути по едно изречение, бе, ретард, ще я пичката, леле, бе. Стерил ли си къв си? Стерилен ли си къв си, майка ти шеба? Събрали са се гей мейвър, хол слег на една маса, майките им умряли отдолу и като... Ама давай, майка ти под масата и ми прави сирки, е боков да не място ли ти е? Като пусна само от масата, той вика да има за мама. Гелев, слушай са на Game Over майка му ко прави в момента. То си намираш интернет. Ма не да удари по масата, нямаш пари за нова, бе, бе. Дали виката вика от ковчега за помощ, се чува само как треска в дървеното. Чули не да удари, ей стерео, няма се обаждаш тук на 10 минути по едно лавче да изръсваш и няма да ги търсиш в интернет, защото ти сера на помярския гроб, бе, балък. С муската и бакенбар да дева курвата китайска. Избирам малолетна проститутка, спокойно и те ще пратят в мозг да тухаш свирки, бе. Ама баща ти е инвалид и са му точили спермата с инжекция и се вкарвали в на майка ти путката, бе, балък. Няма какво не ти суска, му наред. Ще ба пичката, леле. Майка му ще се спи на гроби курвата. Холд сленг, тихо малко. Майко няма тихо, няма да те слушам, тебе ще говори, защото ти е бабичката, леле, няма какво тихо е помяр. Ама аре бе, ще ти вкара малко на фристайл, бе. Ма ще ти вкарам аз един кожен термометър в задника, бе, балък, да ти измеря температурата. На устата, майка ще я прокаже на букук. Ще го на протеза дървен крак, няма да лапиш така. Ще лафа, защото ще влезна с правата лопата в гроба на майка ти и ще я разместа. Каравана джия, няма да лапиш така. Знам, че се преде от поколения да ви зарадят в един гроб да го, защото сте падни като църковни мишки, бе, ретард. Тогава кой си гроб, ще влезна и ще разместят табелките с костите на вашето семейство и рода, бе, балък. Аре всички да съберем по едно левче за микрофон на Желев Арената. Аре да си махнеш плакатите на скърбната вест на баща ти от стаята. Посмейте се, че тако... Чакай сега, мокни. За пръв път се обаждам, искам да кажа нещо на вас, бе. Мокни казах. Не ми казах какво правя. Мокни. Абе, тия на майка. Стерео, ти къв си да кажеш мокни, бе, балък, ти си на префер тука, бе, помяр. Изтръпна букук шибаняк, абстиненция гадна. Като искаш да мълчиш, аре лефта от канала и прав ще в пичката, леле. Мога какво е да фаниш рак на гърба, бе, балък. Ма ти имаш левкемия. Маша насече на кости, Оня бе. миндил мръсен травестит, къде фаща миди и ги яде майка и живата жаба, курва. Ти знаеш какво говориш, бе, ретард? Ей, нервоза, ти къв си, бе, помяр. Кажи, бе, сине. Няма ми говориш на сине, защото съм беше бълко цялото ви семейство. Баща ти, жена, знаеш как го болеше и блещеше като сестра ти, когато ти направиш какво детето. мога да направя аз с сестра ти? Майка ти я пускам в библиотеката и влизам с ръзачката и я гола по рист с шеф. Нервоза, загорял македонеците са се събирали от това с лъжичка, бе. Матвашер, може да ти кажа аз едно нещо? Баща ти е свършил в Кенев. Абе, ти не можеш баща ти да се кажа. Лъжичка и ти го сложил в На стаята дървена е там, и майка ти ще в искара. Ти в... Караме една дъска с железна кубника и се руваше и копеле. Желев! Абе, казах ви, стига сте се били, ще ми направите всички планачки, спокойно ще има за всеки. Всеки ще има малко паричка да се представите. Да, всеки ще се прави от вас спокойно. Тихо, бе.
Тихо, бе. User in your channel is recording. Тихо, бе. Абе, ти сигурно искаш да ебеш майката, защото собствената ти е умряла. Гелев, аз викам тихо, бе, брато. Гелев. Мъжеле, слушаш ли ме? Взимам приятел, патъл, взем на гроба на майка ти, разкопавам го! Взимам кокалчи и ги дам на кучето е Не се дари, бе. Не се дари, бе. В момента е опъва на зашката. Няма да имаш нужда да си стикнем всички в устата, за да почнеш да говориш пак, бе, пич. Ще стана Дърти, ще убие с бухалката там, ще чука къде не си баба ти козона. Че, Коцен, кай да му скараш на този хуел в устата, че нищо не му се разбира. Да, бе, свършим в устата малко да дойде да има свестен глас. Значи, към мен идвам и ти смазвам устата, не мога да говориш правилно, пена. Гелка, няма дарения нищо. Ма харесва с този микрофон, бе. User in your channel is recording. Ти беше шируш хомуше. Ей, хомосексуален македонец. Федерация. Ей, Травис. Ама Мършо, нали казах ко ще направя с майка ти, бе? Взима приятел, патъл, отивам на гроба, разкопавам го и дам кокалчи на кучето да ги иде, бе, Бог долен, ясно ли ти, бе? За гроба на майка ти ще изкопа всички кости от всичките роднини на вашите, направо града на колибата и да не може да излезеш от тях, бе, по-мярно. И гледай, сега какво прави на зелено вървайко, бе. Ще няма триокона, ще ги вържи и ще разпъна на кръската мутка и ще шивам докато си мъртъв, бе. Ще ти удари тухо в главата и ще шивам докато си топа, бе, балак, разбира кръвта ти кипи, бе. Тихо малко, бе. Слушай, Жевка, нищо не ти се разбира, изкарай си хуел в устата и тогава гори с мене, Бог долен, ясно ли ти, бе? Разбрали ме, бе, цирей! Абе, обаче трябваше да споменеш, че колана е Гучи, ами ако обикновено ти линци ще брои още повече от Гучито се чупи много бързо, балък. И ти ме се пичко материно. Подала. Геймовър. Абе, всичките сте някакви кубинки тук да не сте скинари, бе. Си керем ама на коя скижем нас за нама на коя. Ама какво знаеш да ги ебем да е нето? Не е лесно да храната за храна за тази стъпа, защото не е написано да ме лъдно, майка моя отсел. Си Путка майна, нема да лапиш така, защото те хранят с храна за кучета и Не стерео, само няма се обаждаш така през 30 минути, бе, бумя. Кеба пичките ли на тебе, бе. Ей, проветка. Ма твоите е мъртва, бе, се забавлявам с сухото и стръкано тяло вече, бе. През 3 дена разкопавам и спир поддържам с пикняла, В бе. момента не мога заед съм, майка ти прави свирки мисля да се изпразна. Какво ще направите с Аз и тебе ще открадна си какво ще направите с реброто и прави свирки се много ще напълнат возите в Букук. Какво ще направите с думи? Защото Какво ще крада... направите? В Лана не трябва крадна, ама на Лана мога бълък. Аре, втори от... Ма нещо завиждаш ли какво? Боли. Какво можеш да направиш с думи? Какво можеш да направиш с думи? Добре, бе, пичак, що не се видиме да ти вкарам аз една пишка в къса, както да не днес път, защото знам, че много ти харесва. Ще се сераш къщите, Ако ще мога да се сераш къщите, не е проблем. Ей, бавно развиваш помяра, няма да говориш толкова бавно, че ще заспа, бе, помяр. Ще се сераш газове. Ще се сераш газове. Стивен се пичко материна. Ще ти направя за 20 цела, бе, ще бълък. направиш. Ама, какво? 20 цела ще вървиш и ще се насереш без да искаш, бе, бълък. Чули, бе, майка ти ще е вас. Тебе ще пърдиш.
Ще пърдиш като курвите, бе, така бау. Майка ти На майка ти в изкуственото чудо там ще те заплита в накосмите на майка ти в путките, бе, бълък. Ей, стерео, ти няма ми говориш да мокнеш, защото ще потурчи семейството, бе, бълък. Он не знае, че тренира кикбокс 5 години. Моква е, бе, сионета джия. Галев, пуква ли се, че имаш пишка? Тихо малци. Помяр, майка ти. Тихо малци. Ама коси пъти на коцек 2 в 1 мърчи долу, искаш и да то влеже още един път и да ти падне главичката и курда ще ти остане, Разкажи бе. на всички тука как се скъпи буркана и ти вадеха цял ден стъкла от газа, бе, бълък. Ти си говно голема, бе, брато. Ама ще си ба цялото семейство, ясно ли ти е? Боков, ще ги наргяна опашка и ще ги ритуалам като... Искаш, бе, сега искаш ли помяр? Ти си говно голема, брато. Майка ти е бам, пък пари не даваме путка. Ама, мухля, учам да събирам цял просто от майка ти, ясно ли ти учам с твоя видеокарта, бе, Боков долен. Ти ще е бас над тебе. Ей, нервоза, ти стерео няма ли да кажеш тихо, е бълък, майка ти ще е Ще ти кажем тихо, не дей да кажеш на никой. Защото майка ти ми помяр. ще стане за срам в целия квартал, че Майка ти е по-напълно тук. майка ти всеки ден бълък. Ето тук съм изприл като кучи и сега ще вплюя, бе. Курва, майка ти ще е бас над Тъпи тебе. стръпна турчи, майка ти е. Бегай на джемия, там ходжат. Добре, аре, с втори голяма Това, че си турци, ние не сме турци. Аре, пак ще пробваме с Желев микрофон по едно левче на човек. Микрофон на майка ти издам цигулка на памет. Аре, изкарай го от газа, бе, бълък. На майка ти си го дам и копале, не ми му те микрофон, това да не ти е Чичук, хуйва. тук чак ми бръжди, бе, по място. Аре, изкарай си вибратора от газа, бе, бълък. Знам, че си анално податлив рицар, бе, бълък. Анален глезло. Кофти ли е докато е беше приятеля ти да ти бърка в газа, бе, бълък? С пръщето така, да ти натиска жеточката. Ако лед да си градиндар и да говориш с червията. Ей, нервоза, майка ти ще ваня. Ама ей, Желев, искаш да идеш в жито, е болен! Човек, колко си искам да го трябва да бъдеш майка. Ще ме пътнаем като теб. Да там да плаща най-малко цифри. Задник, мръсен. Стерео, бавно развиваш помяна. Абе, стерео, завършил ли си 8 клас, защото като видя как си написал въпрос, ми стана ясно за ста накрая. Много силно. Абе, с тия крава, циганин, бегай. Ще крада, те ще открадне майка, да се открадна и прави тръби по бюрото по кука, за ти го днес. На майка ти цветето, ако не може. Не се притеснявайте, момчета, ще има за всички от сладкото, спокойно ще чукам майките ви, докато умрат. После на гроба ще си изпразна няколко пъти, да не забравят моите Ама сперма. шетка не е музикай да, бе. Обади се, брато, да получиш какво говориш, брато. Тихо бе, братко, ките бе, свепичко майка. Инжурът няма майка, затова. Няма майка, затова. Има майка, на майка ти подката македонски да го напарма. Абе, изкапа македонец ви история имате ли бе? История имаш ли бе, бълък, мълчи. История нямаш. Една страница. Има една история, когато го шибах като малък и му крадях покемоните, майка. Да си при мен, знаеш какво ти направя от теб. Не дай за какво, защото ще е бъпичката лена, е така ще те пред теб, забия ще в шибам зида, баща ти брато. като жена, бе, бълък. Ще те забия в зида и ще те чукам Ще както забиеш бъде една пуснат в свирка, джанка, бе, ще ме забиеш една Не, чика. инжурът майко му Диана, вече си го набиеш отзад, бълък. Брато, може Инжурът нещо да... Ама не ми викай на брато, не съм ти брато, е бълък. Майка ти шева. Букук, Ей, слушай Желев, нещо. разпускам Ама майка ти какво да те работи слушам, като е? чиго, На защото е думи, много грозна. на думи Знам. всичко е... Мина дух ти всяко газа, е бе, яко. бълък, напълня го с сперма. Абе, На мой думи ти жена не си всяко На е виждал. дух яко. ти корема, защото ти пресъдих матка и сега си бременен, бе, бълък. Собствен, като корема си има собствена екосистемата и че муквай. Сперма джагарен. Това е екосистема, бе, ретард. Знаеш какво говориш, бе, помяна. Майка му ще караме един тук микрофон по болното лице и ще спукаме Жилка, бой. тихо, че ако ти анализирам симптомите на твоето парадоксално развитие, думи базата всяко феноменално е широк, яко, ако се брато. абстрахираме На от минимум думи максимум, всяко е то такъв яко. толерантен менталитет като теб не може да внася Ма екрана, какво не ми знаеш прекъсваш, моите бе? кондиции, бе, Какво правиш на палячо. този монитор с мишка, стопче и дървения монитор, бе? Капале. Бедняк. Слушай, Желев, те наплючи монитора, айде да вземеш едно парцалче и да го избърши сега, бе, болен!
По-добре да завърши спермата от лицето на майка ти. Опитай да виж кой е болен. Викай ми тигър от днеска. Жилка, ще смяташ кърцата брашно е, приятел. Няма мотивизъм, викам рязаната карабина, ясно ли ти е? Не се дали бе, сине. Викам на майка ти, ще изтребвам, няма бе. Не се Ей, дали сега бе, ще сине. извикам да викам, не се безпокой, бе, говедо Какъв си долно. бе, сине? Аре, изкарай микрофон от газа, че... Почва пак да трепери. Она дебелата свинска, така с 4 редки не мога да премера. Нали Тук ме знаеш, че ми спечели. викат гробари и праков чек на размер, майка ти свинята не може да се побере дъмбела мръсен. Киричка, бе, олигофренч. Маш е най-закон майка, че ходи всеки ден на джамия, бе. Болен! Ма искаш ли да разбереш, е? Болен! Искаш ли да разбереш защо е? Майка ти Покръста циганска с да хуя е. в лицето, бе, бе. Вича съм люпи семки пред бока му и му викат сляпата картица и ми лапи. User in your channel is recording. Майка му, он е баща му, новоизлюпения папагал, ще му вкараме... Ма най защо майка ти ходи на джамия всеки ден, бе? Като кляка да се моли, аз го давам целя в устата й, бе. Тоспа, я излез от филма, бе, Букук. Гледа някакви онкоболни деца и майка му шиета рълци. Това вече го чухме, дай нещо. Мама му продава гевреци в някаква беседка. Е, не ми говори само едни и същи неща, бе, Желев, помяращия, бе. Ма слушай, бе, Желев, искаш да се постараме ли, бе? Няма проблем, бе. Шиях на майка ти, ще пия къмчика в газа и ще дойда до вас, ще разбиям мутната, бе. И после ще го повтаряме на User майка. in your channel started recording. Майка ти папагал ще вкараме един така, че убил от бой курвата. Майка му, брато, не е попугал. Майка му е алигатор, брато. Она там с единия пръст. Дай като се капе за хуя, не Майка му е кобила. Нервозка си, беше ли Кобила пиян? е майка му. Майка му Майка е ти ще си кобила. купи новата разбередена Той става няма от как да се скрапа. прави. Нервоза, майка ти е куросмуко, е балък. И охраната сух хляб за кучета, майка му бе. Седи цяла вечер на дървото да не го хапат кучетата и го метам от 9 етаж. Майка ти е китайка котуния, където събират сперма с ръце, бе, Какво балък. кажа, брато? Ей, такова, каквото си спомня, кажа, брато? Нервоза. Ей, ще ти Аз не разпича получах. телеле на македонска, бе, Брато, майка аз ти не шева. получах. Кажи на македонски, брато. Да видя колко знаеш македонски, Ке ти брато. ебем све. То македонския не е език, бе, той е помия, бе, то няма такъв Тихо. език македонски, Тихо, бе, брато. той оня спиндермана говори на Гелев, македонски, тихо. бе, ще еба майката, бе. Говори на македонски, ако си този брат Букук. Мога да ти говоря Е, на тогава руски, ще бе, да ти йоба, причам бе. за Майка ти на нова година как са Отма можем да ти причам за заребях с подала. нея. И Отма имате ще опитам. пиратки вътре, бе. В Да, путките пашо, имат ти пиратки и си... Чули го този, той каза, Знаеш, да, ракетки с майка от на Знаеш, Зея, кой бе. си игра с пиратки, Да, брато? да, да. Тези децата с 12 Майка ти години. да е, бе. Тези деца с 12 години си играт с пиратки, брато. Майка му работи User in your channel, user in your Ама channel. аз мятах пиратките на майка ти газове, балък. ще убия там от бол. Деца с 12 години си играт с пиратки, брато. Деца с 12 години си играят с на майка ти Ела ти пиратки. набия главата си, да, бе. Ела ти Значи набия твоя главата. мама дует боли. Ще ми набиеш една чекия. User in your channel. Stop recording. User in your channel is recording. User left your channel. Ей, Хотсленг. Не ми говори User на left ей your Хоуслинг, channel. бе. Педалско настроение ще е в путката, леле, Родена в Чернобил и балък. те е родила с 3 крака и 2 пръста. Жилка, ще набараш ли кожения хонорар, бе, приятел? А яко ли е майка ти да се е татуирала? Този Една Букук, брато, ръка. няма Майка ти ли да пусна питона да въплазва, я мърчи долни? Какъв Кофти питон, ли е бе? майка ти да е околичка и да Питон, те бе, пита какъв всяка питон, бе, вечер дали мама я ти уважава? Какво циганска, каза Game Over? Какво Е, каза Game Майка Over? ти да е, ба. Този брат не знае да говори, брато. Кофти ли е майка ти да е околичка и всяка вечер да те пита дали я уважаваш, бе, балък? Майка му обича, брато, лесбия. Майка Тоест ти няма- да е, ба. Татко няма, брат. То с Майка му татко у обича. нас жена, майка ти ще е на Брат, тебе. само ще кажа циганин. една дума. Майка ти Няма лесбейка, Абе, татко ти теб не те е направил. нервозата. User left Ще your си Чакай, много да не нервоза, спокоен, пусне нали брат, бе. беше пиян, За някой с такъв ник нервозата си много спокоен, брат. Знам, брато. А, това е шорти малкият хомосексуалист, дете като го фана ще го разпъна на кръса и пета. Това ще го Ти Ти тъп ли си, бе, брат? Ти не слушаш да игра с мен. Тези кои Аз ти горища. се молил, искаш ли да те видя като си дойда сам в София да те Аре, бе, Дойди, бе, брат, Ева, дойди, чакам те в дойди. Люлин, Няма как Бакук. пред майка ти те, защото майка ти е умряла само на баща Ама си, той не ми си мога да върна. можеш да фърш кръв или всеки ден смешник.
Много ме Аз не те насмея, чувам брата. даже. Много ме насмея, много ме насмея. Добре, въпросът на Много чата се е как пресмея, нервозата ебан будала. изтресня толкова Не бързо. причи. Отговор А, той никога не е пил и отговор Б, той никога не е пил. Имате Чай да 10 го секунди увелича, за то не го отговор. чувам. Ти микрофон си купи, после ще ме увеличаш. Много User ме in насмея, your брато. channel started recording. То Гелев. Инжурът кай User бе? in your channel stopped recording. User in your Какво channel му was сипвам, бе, братле? То disconnected from краде, бе, your братле. channel. То беше пълен наркоман, братле. Тук в Западен парк всички го знаят. Ровеше по кофите и връщаше хартия да си купи дрога. И то нещо. Бързаше ли за нещо, между другото, много си Продаваше забавен, майка му ако за говори палки. за баща ти цял живот, където беше на хероин долу в метрото, вара да си правеше шприца. Объркал си човек. Майка му в парковете продаваше за палки, брато. Даже в момента си на екстази, братле. Виж колко бързо говориш, виж колко си User смотан, брат. disconnected from your channel. Инжурет, вземни Не ми викай, брат, Връщаш защото хартия, никога не съм събираш ти преди желязо, това. братле. Никога не Нали съм Майка ти бил му брат. в парковете Нали те видях продаваше господин за как палки. ровиш кофата, брат, ти бе, бе, Бокук. Нали те видях как носи желязо и викаш шорти, помогни ми да го занеса до пункта мама ти. Къдеш ли мишки от ламбата? От Много купуване приятно, си много на много ръжа, навлечение, за наистина. Инжурет, много ли акумулатори. крадеш, бе? Пак ти казвам, братленце, ще те видя след тази троица с грозната ти дебела приятел, където е два пъти колкото тебе, не знам как правите секс. Ти трябва да имаш 4 ръце, че те обгърнеш без смешник. Какво кажа? Леле, Какво кажа? Няма значение, тя майка ти помага, бе. Ти не се притесняваш за майка ми, брате, твоята майка умрява с всеки ден. Твоята е мъртва, да ми твоята е прави тръбички, мъртва. разбираш, и проблема е там, че правиш екстрите, за да Баща ти е пари лапаше ми без затворник, а капут. майка ти е мъртва, бе. Знаеш кое е най-тъпото, между другото, че ти си жертва на скъсен човек. Амари му твоите всички е! Поздрав за Гени от село Вълчидол! Лелото е циган. Лелото е циган. Ще надгона майка ти цинцира и копале, ще бия всеки ден. Колко повече музика пускаш, толкова повече ще бия копале. Ама слушай, бе, изкарай си вибратор от газа, че пак почва от гласчето да ти трипери, бе, болен! Млъкни, бе, Google, млъкни, бе, майка ще те пишлеме изгони мигрантска и бъбокука. Кажа, че майка му продава за палки, брат, в парка. А, нестабилната, как е, ма искаш ли да те стабилизирам набързо? Да можеш, брат, 5 см кора. Добре, ке биде. Брат, вирджин си. Някакъв действен. Не знаеш какво да придиш на девойка, брато, не знаеш. Не знам, ще й покажа питона и съвсем балага. Що ще покажеш? Жабата, жабата, крастава жаба. и тя с 30, нали? Крастава жаба, брато, ки покаже. Какво ки покаже? Ще ти покажа на Необричен. майка ти подката, Ако ти знаеш необричко матери на подадане, необричен гъс, пичка, ще да подала македонски. Необричен курда ти е. Махот си мой да сой снимката на TeamSpeak в момента. А този гейм овер. А този гейм овер, брато. Не знае какво говори. Не знае какво говори. Нестабилните изчислят шиба. Мърч пичка ти мачина да е, дебела да е. Нестабилните изчислят Не знам, нестабилната вчера така и пръснах шудрата, че в момента не може стъпва на краката. Само си жура, че ви набием на чепа ми, братле, ще се въртите като пумба. Дамата ще ви е по-тия. Елата до Юлин да ви чукам, балъци. Не те знаят как излезеш, обаче аз знам къде живееш, знам къде излезеш, знам как е дебелата ти приятелка. Не се притеснявай, братле, ще си дойдем в София и ще чукам дебелата ти приятелка на първо ще направя пресумпция на големите баджати, защото няма да мога да го поставя без смешник. Бато виж как си смотан, братле, какво ми говориш толкова бързо, като си смешен? Брато, няма смешно ще се разбира. Приятелка е дебела да си извада ли аз поне имам приятелка, дебела приятелка ми, аз имам приятелка, колко даже спи. Бог ти е въртала, ке ти ебем Ама све. наши къде спи? На кой ми Кажи, се брат, задави? ще ти дам бит за тези думи, кои ги казваш. Будала, не да я прича, молим те. Ау, не да й причат. Той е брат. Какво си толкова присъна, жалък, бе, братле, брат. крадеш, бе, Бокук, майка ти ще е мъртва. Аз говоря 9 езика, бе. Майка ти е мъртва, Бокук, баща ти е затворник в Софийския, братле. Носех му суфа и таратор. Така, брата. Така, брата. На той журат, братле, баща му е в Софийския, братле. Така, Скапан браво, старец, браво, пешивец, Тихи. разноглед. Браво, кака. А майка му е Ама мъртва. не викай така, че 100 центимота трае, македонска путка дона. Ясно ли ти, бе? Ще мълчиш аз като съм в Не ми канала. е ясно. Нестабилски разбрах, ще ми духаш ли? Не ми е ясно, брато. Нестабилна ще Ти, те брато, разбрах, ще ми когато духаш ли, бе? събереш Ще въздух, ми духаш ли на паламарката да играеш с двата крака да скачаш? Ще духаш ли, бе? Не. без компас, свет. Я мог Без ни за малко, компас. мог ни да кажа нещо, което ще ви Какво да кажеш, заинтригува. бе, Бокук Аз съм някой? сигурен, че тук половината Си няма да сигурен, бе, смеете да си Бокук напишете някой. истинските никови или да си качите снимка, Говори. защото всички сте някакви скапани хомосексуалисти, мог ни бе бълък, ще чука майка ти докато умре. Какво става, крадец? На майка Добре, ти майка пътката ти е
става майка ти Ма за коя какво нека продава да с се Че, качва? нестабилната, искаш да си направим едно каналче долу и да се осуматимне. Ето ти една мойка да ме видиш, знаеш как изглежда в момента, защото като ти набие два парничука с голямите ръце, ще ти изкърта мутрата. Нищо не мога да ме вдиеш, братле. Аз имам нож и направо ти режа гушата, братле, и ще умреш така в люлин. Тялото ти ще бъде в люлин, братле, така. Ще намерите и ще пише по BTV. Инжурец крадеца нещастника беше разчленен в люлин 10. Да извадиш, да откраднеш един Инжурец, майка ти продава се палка в парка. Ама Инжурец, по един няма лев. же, кажи да Няма, къде няма, да купим. целият. Да обхрани ме, Ръцете 40 см удрят тук за последната пълък. Това е снимка, бара. Мъкни кабал. Имам снимка на профила и така издържам в момента, защото ще ми брат, направиш един изкърта кавал и мутрата се да се Бота, ти си на боцкано копеле и боцкано копеле, като ти Мърши режеш пичката, ти изтече майчина, водата. бе. за Ще ти анаболите, изтече като ти водата, режеш като на ме наведам мутрата, в ще умреш сърцето. палачо. Сакаш да виж другия аватар, бе, брато. Човека с палка ще отрепеме и копале. Направо ще стабилизираме стабилната. Добре. Ма какво ти има Види да ли, бе, Е, на помпа. види, бе, Ти дали си е целия копеле, на бе. анаболи, ще ти еба майката смешен. Види, бе, Целия си на воркаут без анаболи. синя, бе. Целия си на анаболи безсмешник. Целия. Защото толкова ти е гадно, че съм на наболи ли, объркал си Не, братле, просто знам, че ще те наръгам, братле, ще изтече водата. Какво ще наръгаш, бе, А ти палачо? Какво забия ще една наръгаш? Инжурец, крадец, ще ти еба майката, тя каже какво друго Ма открадне. бата, ти си... Слушай, само Защото ще кажа, братле, ти си синя, бе. станал на 25 години вече некъде, И братле, и чуках си майка мислиш, ти че като... 15 пъти си Ама на се заплашваш. 19, Слушай, бе, ма чуй малко, бе, Отиди да смятам. дадеш кръв, Ама може чуй да видиш да какъв ретър разбереш си, кой бе. е баща ти смешник. Ама чуй какъв ретър си, братле, заплашваш хората онлайн, че ще ходиш да ги биеш, виж колко си смешен. Мутрата На палачо, нали сме 25 в години един си квартал, станал. ще фана и ще чукаме тебе дебелата ти приятелка. Чу, Ще бе, казах, синя. Ма само едно и също повтаряш, безпрекъснато. Ама тя майка ти на 30 години ма заплашва, че ще ме изнасиле! Бакок! Види го този ретардация без компас, човек. Не Едно знам и също какво да сам говори. говориш. Малумен наркоманта. Малумен наркоман. Был в Германия, отидел в Германия и се курчи като... Нали ти казвам, бе, брат, той беше тук, Че, да беше македонска GSM путка, и ти ще крадеше можеш да всякакви се неща, Мърши братле, ясно ли ти е? и ги продаваше после Лохиве, Зинерфая. сине, И после оди, като покажи вземе ми пари, какво е братле, ясно. си купува дрога, тъпия нещастник на херца. Аре му хуй. То наистина ли крал, бе, брат? Да, бе, брат, да, крадеше да. GSM и И всеки в неща, крайна и после ги сметка, какво се продаваше и си разбрахме, купуваше дрога нестабилните ще го нещастник. лапаш, нали? Между другото, братенце, ще ти го кажа така. Аз Той не му се мишле, че срамувам му от много нещата, ще. които съм направил. Мене ме е срам, На че мен съм не те е. създал такъв пълък. Аре, му Разбираш бе, ли? беден. Много ме яче се метна на тъпата ти дебела майка и ти казах, че ще Ма, чукаме, няма да Добре, изпочваме сине, путката. добре, Много ме яче. Братле, Ти изпочваме едно и си също да повтаряш. Едно и също Аре, не, повтаряш, изгуби се. разбираш ли, ти си смешен. Изгуби се. Едно и също Изгуби повтаряш. се. Абе, Шорти, ти как се казваше, бе? Аре, тихо, бе, Инчурек, почни, Ти бе. беше изгуби се. Кристиян, Баща ще ти се намеря чата Инчурек, да покажа може да снимка на твоята напуснеш, дебела брат, приятелка. че Не съм Секунда. Кристиян. Не, Кристиян си Аре, точно. мокве, бе, крадец, ще ти еба устата, буку, просек. Каква оста ще беше, бе, палачо мок? Аре, мокве, бе, крадец, бе, Да, уста гадна, брат. Що крадеш плановете, бе, буку? Мокни, Да, бе, остава другия гадно. път ползвайте презервативи да Забити си стават направи, грешки бе, като брат. вас, бе. Много Забити си съжалявам, направи, че бе. така Събирал грешка един природата месец, си 5 дни създал. годиш да крадеш мишки, буку, просек, Тук къде беден. си мишки, бе, Направи брат? си Аре, забите, мокве, бе, бе, брато. железничар. Ремонт си направи на забите, бе, брато. Като Види те какви са, просто бе. неща, хладички, бе, буку. Ремонт, брато, ремонт, брат. Нервозно Ремонт. чуваме та, брат. Hey, Пет wake пъти, up. ако искаш да кажеш. Той прост македонец, бе. Те са прости македонци, брат. Да, Моя бе. Спайдермена, Спиндермена говори на техния език. Бата, Тези той е просто по принцип, македонии само ще мога да бъдат кажа, че не е момици. македонец, той е българин по принцип. Що крадеш, бе, Като буку? на баба ми на лъм. Не, Тези бе, прости ти македонци чакай да ми говорят. кажа, значи, User като in се your псувахме channel is преди ни, recording. като си правихме хранилки, двама-трима се хранят, обаче има изчакване, брат. Има ред. Тук Даже направо звъни на секс. Спира на пиано. Що крадеш, бе, буку? Тези македонци пощуват българите, брато, а не тези що се от Германия ойдели си и се курчат, Познал брато. са там за 50 снимки, но не Македонците краде мишки. пощуват, респект. Чакай, Респект бе, спрямо Няма българите. Македония, бе, Респектирам майка си, само Македония, някакъв хомосексуалист лъже, между другото, тук не да разрешим хора на хора на Wake up. За полки. Парка продава. Що крадеш, бе, буку? Абе, нервоза, чате питаме, шо, брат. Сериозно. Айде. В училище там децата македонските, какво ги учите, братле, че България била некога Македония? Да, то не е само Братов. България, брат, спокойно.
Македонците респект. Исус е македонец. Всички македонци респект имат спрямо българите. Тихо бе, тихо малко да го чуя бе, сериозно, защото ме е интересно, аз съм сигурен, че те в момента учат историята е така и техна измислена. Да, брато. Като тия някоя българска клас, българска регистрация, чупат македонците, какво? Брато. Ще си имам. Аз имам респект спрямо всички българи. То ти може да имаш Братле, като беше това предаването, като беше България търси талант. Слушай малко тихо бе, бълък, само едно също кажеш. Като беше България търси талант в Македония и некти се беха оплакали, че са ги били там, братле, и са ги ограбили. Те ограбиха майка ти я заровиха, после жива в Тези нямат муда като инжуре, например. Майка ти умря. Майка ти... Брат, много добре знаеш, че майка ти е мъртва в Софийските, братле, аз лично зарових, братле, след това изрових, чуках мъртвото им тяло, изпразних се 4 пъти в устата, разшнемих я, направих си кибанчета от кожата и я изядох. Няма яйца да стане в България, не си да започва да смешен. Мислиш, като започваш някакви... Шпичката майчина. Ей, нервоза, ще викам Славчо накратко. Човек, вие мислите ли си, че сте били част от старата Велика Македония? Имате ли общо с Александър Майка му е била първи тръби по страна Велика. Аз съм си аз. Помня се, по каква тема говорите, момчета? Македония са промици. Аз говоря 9 езика, брато. Аз говоря 18 по-ко. Са недостатъчни. И като къв се определяш най-накрая. Турски знам да е бурка, на депута, аз имам респект. Ама за какво трябва да псуваш, да говориш нормално, то трябва да храниш, бе. Кой говори? Ограничено ли го в лента? Английски. Фростер ще ба майките на теб. Фростер се пише, не е Фростер, Listen. Listen to me. I have respect for everyone. But someone who disappoint me... Съм напил, братле, някой да го изчисти. Време е за това. Мога да му щупа носа. И да се пиш на майка и путата. Както аз изчупих буркана като... Желе, смятай ги, трепка малка. Да ни дойдат да метна аз. Искаш ли да летиш на бънджи от моста? Аз съм летял, приятел. Нещо много кажа. Абе, не се карайте бица. Не, Xайдер, не говоря. Момчета, може да говорите нормално, като малки да не са мултители от махалата и тук са псовече, бе. Ти къв си бе, между другото, половината са такива, бе. Това е, всички говорят с обаче, като се видиме на живо, всички мълчат и игнорират, а в живота не ме копче и корпа. То никой не те е виждал, бе. Смешник. То никой не те е виждал, е крадло. Като във Фейсбук и в Типс Ама що крадиш, бе, брат? Ама защо псуваш сега? Пак ти повтаря, копче, игнори, блок, нема в живота, пашат те и ще удрям земята с един суплекс и после изпраща по майка в гроба смешник. User left your channel. Фостер. Кажи, брат. От Бургас ли си? Варна. Варна, морето, сините вълни, идвам и майка ти в гроба бълък. Тихо бе, смешка, майка ти. Аре, мокни ще тия путка на пъти, бе, палачо. И смешка. Аре, изчезва от канала да не царите се ги точно, бе, палачо. Инжуйте само псуваш, бе, брат. Как малък са те малтретирали. Как малък са те малтретирали тия в квартала. Малтретирах майка ти всеки ден на игрището след тренировка. Взимам са ти стотинки за закуска, брат, и цял живот си бил гладен. Момчета, да си кажеш, толкова се просто, брат. Ти за той си крал, бе. Да си кажем истина. Ако се кажи, бе, 100% на живота, половината ще гледате като теле в железница. Там е тъпото, че като дойдеш и ми го кажеш това в зурата, ще ти изкарам всичките зъби, ще ги навръх зъб, палачо. Да, казвай още, аз ще дойдем на София и ще ви чукам всичките палаци. Само да ви видя некъде, ще на бой Малкият загорят и инжурет е Македонец заговори долу на македонски помяра. Инжуречето беше склана на Гучи, копале. Къв колан, бе, палачо, отивай до Елинци да пазаруваш, бе, аре. Ей, Фостер, имаш ли нещо общо с Сафрона, бе, пера?
Да бе, двамата и бах майка ти, брат. Само не искам да ми говориш на селски фостер, чуле? Не се обаждай. Ма ти говоря как си искаме. Иди на логопед и пак заповядай, бълък. Де ви смешните аутисти, които питат тук бе смешници. Ей, чичка, че личен живот нямаше, излез този TeamSpeak бе, на 20 стана от къми, да ходя по дискотеките ми влиза в TeamSpeak, Ма се тук се забавлява. запознах с майка ти, бе, бълък, какво знам? Първа Само среща с в майка ми не се TeamSpeak запознава, канала бе. Любомир Да, за тук си Бен. говорихме след това. Нас е шибах и след това шибах и баща ти, разбираш ли? Майка ти човек не си избрана кой курда. User in your channel is recording. Абе, не те User чувам in какво your говориш channel на is бабата и recording. спалнята, бе, Бутко. Честно ти казвам, Гелев на този махни шуе, мат Желев, плаша, че нещастник, дам му ама ти един деваш песен шлам, и бе. припаща, разбираш. Я не си пие на този джурек. Най-интересното, което е тук, че всички User in говорите, your защото сме channel на is няколко recording. хиляди километра, обаче съм сигурен, че ако се Какво става, види крадец? шалапате свирки, на няколко защото хиляди човек километра. превод ми майка гробове смешник. На Ще няколко метна хиляди малко бензин, ще километра е запаля мой. кокалите палачо. Ако Ако дойдеш дойдеш си Ей, на пич. инвалидна количка, не ме плаши, разбираш. Се не казахте и трябва да си направим отново тест, защото мисля, че си от мене, мисля, че ходя да те изчукам майка, да направи палачо. майка му Става, да бе, някакво. ще върти колелата, да Ще стигне. еба твоята майка е смешник. Той дете с 3 пръста има. То не гова майка ти всеки ден като те фане и Е, вкара инжурия, ти че имаш тяло, не означава, че може да се биже палачо. Инжурът, какво става, крадец? Ма него тялото, гарантирам ти, че ако ти вкарам един песник, няма да си намериш лицето няколко дена. Какво става, крадец? Ама Но аз си да забавен, знам ще ти каква чукам си... смешник. Само Като ми нищо главата сърце, му бе, е мой. смъртва тяга и целия една болчета, майка му да Е, такива като тебе трима ги дигам на мъртва тяга, разбираш, и ги удрям в земята. Пусна там в библиотеката, ще гоня на Ей, тъмна срезачка. Палачо, вадиш Гучи колана, Къдеш, бе, вади брат? Гучи колана. Казах Казах ти да вадиш Гучи колана, айде, Аре, вади го. кажи, бе, братле, кажи, що крадеш, бе, молят се. Защото ми трябва, искаш ли да Отвътре кажеш, ти да си крадец, бе, брат. нали ме питаш, искаш ли да ти отговоря искрено, ама то желев да мъкне, Да, че така. кажи, искрено ми кажи. Ми кай му на този палачо да мъкне, да не изчукам Аре, мъкни, мъртвата бе. му майка в гроба, да изкарам отвътре, да разкопая гроба, да фана за кръчетата и да изчукам мазно върху гроба и отгоре върху гробната плоча, дето пише инджурет, обичам те, бълък. Слушай се. Искаш ли да се видим? Добре, бе, печага. Аз си качих моя снимка, що не си качиш твоя снимка, да те видиме как изглеждаш, бе, аутист. Ей, болен. Качи една снимка да те видиме, бе. Айде, аз показах как изглеждам. Ръката ми голема, колкото главата ти, Аре, бълък. заребяваме с снимки вече. Май, какви тъми направо се ляга, бе. Много Супер, тежки какво станах. ти беше, Ника? Баджо, какво правиш, бе? Инжурет да носи следващи утре да не се Майко, ни събудиш. питай, брат, и аз се чуя какво правят. Половин час вече ги се слушам. събудиш дано, гарантирам. Чакай да те Кога мисля, да че много излезе? кълнеш вече. Чуйте, момчета, ай някой да дойде тая... Това беше нестабилната или каква, че... Ще я стабилизираш ли, ако дой? Охо. Ами искаш да ми стабилизираш хуя, букук? Ти сам майка стабилизираш, моето момче само майка. Инжурет, някой не Мама ти шева, шибаник User шева. left your channel. Мале, много Ще си да ми оригинален. стабилираш хуя, обстата си. Като Ами, на- Инжурет, на нещастник. Желев Гучето от Иленци. Толкова си оригинален. Желев не взеха вибрата, защото съм те мютнал. В момента майка ти ще им прави тръба, не иска да ти чува гласа, защото ще се откаже. Ще кажа ти споделяш на сина ми какви връзки и правиме. Там оният сърбин ги заребя с тъпоти и долу. Ей, майка му нещастник, да ще умре в хвърлиш гробището. капачки, бе. Лъжи ги, Шева. лъжи. User left your channel. Говоря Абе, 9 Журет. езика, почна с User английски и left почна your да channel. взега. Your channel is User left your recording. channel. Внимавай какво крадеш в Германия, букук. Ще открадна майка ти, ще я фърля на пищата, шибаник. Между другото, що не си напъшеш истински ник да те видиме как Ма толкова ли изглеждаш. искаш да имаш истинска мишка, бе, брат? Кай честно, що открадна, братле? Честно. Откъде си, бе, Журет? Къде си в Ти момента? откъде си те питам? Берлин съм, ари идвай. Айде да се видиме. Кажи ми Ай. къде си, идвам сега Нали веднага. ще го обереш, бе, братле? Къде ще се видите? Кай Аре ще да се къде? видиме, кажи ми къде си само. Нали ще го обереш, бе, братле, да не Аре бе, палачо, кажи Тихо, че къде се си, да намериха, ти сега ще скъртам се утрата целунат вече, смешник. край. Ти какво Атлант видеш тук Бърг съм, в А, България, да че не взема си, кинто да не и си да същия крадеш в като Германия прете, или да? където и той му вика Той ето е ти адрес по-витир да от ти дам циганите, те и да поне се хора да видиме. И той просят не там, дойде да сме на брато. 5 То с километра, нашия ще хванеш директно нещо. Ей, ще Журет, ти да ми си майка ти планното ще научен, ба. бе, крадец. Аре бе, кажи къде ти адреса бе, смешник, айде. Ари, пишеш ли? Ето ти аз ти давам Атлансберг, моя, ето да го 32. имаш. Моля? Атлансберг 32. Ай, чакам. Па нещо Слизам ще долу. открадне то. Да слизам ли? Нещо ще гепне. Ама... User Ни left отгоре, your отгоре channel. ще се Чуло, види, смисъл, чуло. Ще сляза Ама- гол, ама- ще сляза ама гол да заключи, ми брат, вземеш заключи. чеклите. Заключи, Той как ще ти гепне излезе да нещо. не вземеш нещо, брат. Той ще гепне нещо то. То вътре му идва да гепне. Ама няма, Поне бе. едно ли сто такова? Аз ще изляза гол, да не ми вземе Hey, wake дрехите там. Той да пак ме ще набие, открадне бе. нещо, пак нещо ще завърти. Чаличка, нихуя си го Май ти пукни в си щата, шприца е майка му нормален шева. бате и ще дойде и ще спука от бой.
Я го напиши как се пише това, бе. Ама дали си немец, бе, мама ти шева, нещата ти шева. Аре, мокни и напиши го ти кампалач. Какъв немец то само краде там, да. Да, пича сега ще прави в Google. Той пича е някъде бежанци ти брат в някакво село в Германия и се прави. Мари, отидете виж са, може да станете приятели. То след, да му дам мареса и ми хуй си го пъхне в ганата, оставя ми разлива и да го джубурка, гоечката. Ама първо ще го измия, че такъв чист хуй ми го не е лапал ганния буклук. Ама гледай, че открадни хуя, брат, той обича краде неща. Няма кой ми открадни. Не да ми крадни топките да си ги сложиш като обича си майка му девата падела. Кръсо, братле, нещо отмъкна, няма ли? Точно всяки снимки на момичета. Просто майка ти му духа и го разконцентрира, бе, педерас. Бе, каза ми на тази Маршал, спри бе, казвам ти бе, спри не го пайцеля, не обичам така бе. Или поне като кога пошла пей мадете бе бълък. Кой са в Германия не разбрах? Той кой не го лапа и целя, той 3 см как да не го лапим целя. Кой е от Берлин тук? Кой е от Берлин? Аз. Единия се казва Крисо, другия се казва Наско. И какво се? Ти се казва Наско, бе. Наско, мане. Това е Сулева, бе. Наскича е доларчето, пък Крисо е инжирен. В Наскича. Това е Сулева, бе. Казваш? Абе. Той е турчин, бе. А то не беше ли крал някакви мишки Рейзър, бе? Да. На един лана? На един не? Да. Еми то на повече не са го поканили. Сега ще ти кажа нещо, само на Диме фанаха, брато. Долар не се ли казваш Наско? Не. Аз ли бе? Не, някой май ми беше казал, че се казва Наско. Може и да се бъркаме. А слушалки нещо? Човек съм. Или пат? Инжурет, имам слушалки на SteelSeries, мишка, подложка. Ако ти трябва да се обадиш, виж сега, ако не спокойно бе, той ще... Майка ти ще му ги занесе и ще купи нови, като ти скара пари от магистравата. Ясно ли? От магистравата. Доларче, ако не си имаш някакви неща, брат. Ако имаш някакъв процесор, че няма смисъл да изкараш. Аз искам видеокарта, моля. Примерно. Абе, тек ти си пълен с пари не се прави. Няма, брат. Аз нямам 2 по 1. Аз събирам така от няколко дена, може да направя някаква банкарска. Жур, какво става, Гепи? Той взема мен да търся в Google. Аз ти казах да ми напишеш адреса, бе, пичага, да ми го напишеш. Нервозата долу нещо ги заребя, знае 9 езика, каза 2 думи. Брат, ти с какви работи си говоря долу, не мога да повярвам. Баци има да ходи да го слушат този бълък. Каза. Ама най-хубаво. Ти представяш? Аз по-хубаво напиши места по-стичи да слушам отколкото да Да, разбирам. Чао. Виж сега, сърбен ли си, македонец ли си, чакай. Всичка съм брато. За какво пиеш, бе? Коста тук е изнервят, май! За кеф, брато. И си правиш кефа да пиеш и да назаребяваш тъпоти. Не, брато. Искате ли да замълчим? И да спейте да се тропате, защото ма напрягате. Това е много тежък на мене. Аз съм за окей. И да се храна, да. Ами искате ли да мога да ми лапнете резания хуй, бе, нещастници? Топа. То сленг. Стига. Дай на баджа лафи, бе. Крадец, чай да един крадец сякат не мога да лафи букука, му е много гадно. Жори, какво става, бандата на Ocean? Какво да лафя мен направо, ти трябва да ми даде този неща, слушал, че и ще ба майка. Няма, защото пребат картата и майка ти ще бай сега, утре ще виж, само да си му купи това пак коришки. Пребахме. Направо се ба майката, брат. Крадеца, кой пише? Дай, че не е. Предполагам. И буквите Абе, каза, че ще се върне в България и ще да бъда да ме отрепа. Крадец, че си сипа майка ти. Яко ли е да сме ти зашили устата и да ти бие шамари? Ама какво ме плашиш, бе, братле, къде съм? И по принцип съм от Люлин, не съм от Света Троица. Бате, той ще гепи нещо то. Ще те излъжи, ще гепи нещо. Брат, ходи гол там, защото... Бате, единственото, което мога да ти кажа, че се случи с него, братле... Ами той храни това, брат. Единственото само да му кажа, братле, че... Бате, аз за какво съм в тъса? Ще бъде умъртвен в Люлин, братле, и тялото му там ще сви. Ти искате да се храни, той отидете в хранилка и така. Ще храна майка ти с ребърта. Да не почвам с римата бълък. Шо на думи сте, яко си, така. Аре бе, слушайте бе, знаете ли какво по-интересно ще бъде? Фристайл,
храна. Може да е храна, обаче някой да пусне някакъв бит и такова. Мога аз. Не, искам да ги пуснеш да се хранат. Какво да го слушам, той журят само лафи като малумен и нищо не казва. Но и също майка ти деба, ще дойдат е Б, някакви такива братле. Да. Друго си да се изсъри в една паница и да храна всичко. Ето все. И какво става, македонец, ти за къде се подвизаваш? Сте го сега барките са, бе. Той си е майка ти. Македонска паткав на майка ти дървеното чело. Я някъде да ни толкова този инджел за малко иска да ги чуя. Брат, не чуш, че инжурят само едно и също казва. Шеке, я дай ти толк пауър на инджурета. Дайте ми толк пауър, дайте ми толк пауър да чуем кой ще каже. Крадец. Не бе. Мене ми е много интересно сираче мръсно, защото толкова много говореше, като бег в София, не смееш един път да кажеш нищо, разбираше. И като съм те виждал, винаги си мълчал. Ма какво в зоната, брат, ти в зоната не викаш да игра за... разбираш и бълък. Ти ми се молеше да игра с твоите сборки, брат. Къде ще се моля, бе, палачо? Аз спомна, бе, колко да се правиш интересен, аз спомна всичко слушник. Майка ти от глоба, изкарвам я и нареждам на парчета и я слагам на вода. Слушай, проведете един нормален разговор с тия абсолютно. Виж, че той е пак... Не мога да разбереш, ти не мога. Между другото, ти последния път във Фейсбук, за какво ми писа? Бат, аз ти казах, реши да ти питам какво става с тебе, братле, Бате, не трябва да ме питаш как нямате храна, бе, палачо, ти знаеш какви отношения си останал с мен от последния път, че ти ме храни за последно и ще храна до края на живота ти. И когато те видя, ще те чукам като гладен циганин, как млади джан. Разбери го това. Къде са ни последните отношения? Иди поспи. Кажи къде са ни последните отношения, къде бяха? Що че го храниш, брато? Преди като играхме CS още 1.6 приятелче. Постоянно играхме заедно, къде са те храним тъпли. Единственото храни, като ги пи нещата, само ти казах, че си смешен. Ти открена нещата, братле, имаш една смешна, защото знам, че имаше пари тогава по едно време. Брат, аз винаги съм имал пари, въпросът е там, че не съм бил някакъв нормален, както сега приятел. За запалки да продаваш парка. Аре, мог ти, защото знам, че беше наркоман, той сега си време на време. Не съм братенце, мога да ти кажа, ама тъпото е там, че ако съм наркоман в момента, толкова не ми струва, колкото месечно имаш да спестиш. И какво ще стане, когато ще нахраниш него? Аре, мокни бе, братленце, моля ти, защото ме дразиш и ще към мъртвата майка, какво ще стане? Какво ще стане, само ние обясни, в земята, после утре и че фърля в кофата, бе, бълък. Инджур, какво? Що стягаш зъби? Аз си казвам, че ти нагаш тогава ме стягаш зъби, аз съм сигурна. Я чакай, тихо малко, искам да го питам нещо. И какво ще стане? Тихо, бе. Нищо. Жора, тази гепи от някъде една видеокарта бе жена. Абе, ти само това мога да кажеш, искаш да ти скърпи на тебе мудрата на тебе да жишник. Не се скърпи, бе. Кажи, бе, приятел. Бави, че той супер нас се прави на боксер. Тихо. Чакай да питам нещо, ари от 10 минути искам да го питам нещо, е. Истинския Майк Тайсон. Чакай бе, Game Over, молец. Инджерт. Аре, гепи една видеокарта, бе, крадец. Защо ги открадна, бе? Защо ги открадна? Само кажи. Абе, защото беше на 17 и беше наркоман, бе, братле, беше на пушен. Кажи, искам той да ми обясни. Нали искате да ви кажа, да не кажеш само на лъжата, брат. Слушай, всеки прави детски грешки, аз не го приемам това за грешка, защото тогава, ако не се напуших, примерно, или не се нашмъркам. Махни бе, Гелев! И беше неприятно. То аз съм го мютал между другото, дайте му да не мога да говори, да ме изчувства. Ти беше началото на една успешна кариера, бе, кажа. Майка ти, крадец, яко чисти, бе. Чисти този бакук ще му е пал. Не бе, аз го разбирам, бе, братле, обаче имаше пари по принцип. А той ти май си крава? Не бе, просто имаше пари, той е бил на дрога, като го е наприл, тъпли си. Аз съм бил на друсън, на 4 черти и на 2 грама трева. Брато, няма за вегета. Който черти е, брат, ще поясниш ли какво ти черти е? Ще ги запаля после кокалите, ще ги... Добре, тихо малко да питам нещо. Брато, няма пари за вегета, няма за леп и за марихуана. Които са живяли 90-те, и аз си помислете сериозно някой, има ли някой тук да не е крал? Може да се открадна една дъвка от магазина. Всеки е крал. Брат, аз мога ти кажа едно нещо, братле, тук откраднах семейството на Желев. Топа. Една чепка банани. Аз съм разбих банани. Не знам, брат, малко Аре, моля, брат, дай да не се тропа. Един път, слушай бе, един път откраднах една чепка банани, после откраднах един голям буркан с стотинки.
Не бе, ама не го това. Печите ли бе, брат? Направо от Виж, магазина знаеш викаш, какво е а? тук? За хората за онкоболните. Драма нямаш ли бе? Шорти. Знаеш какво? Идеята е Да, там, че в онкоболните момента говориш стотик тук и се си правиш взел. много интересен. Не, бе, Аз бях- парня чук не бях бях на ти. 13, Ето тук са пърнал леко, Бате, то продължава да говори, бе. Тук царен фотки и си говори, той ще продължава да Шорти, говори. махни правата на всеки и дай... Говориш обаче някой... Ама има някои хора, като ще почнат да правят глупости. Баташкото ударение ще марша, Какво вървиш говориш, с плакам бе, цял ден, бе, помяр. Между другото, тук ще беше много си, много ме скефи. От СО-то за игра с хак. Аз? Да. Аз ме баннаха на 2 в 2, мога да ти дам демото, после ми го махнаха. Другото, ако е за бан, няма проблем, и мен са ма банвали. Пичове, аз имам бан от 6 Мен години. ме баннаха на 2 в 2, братле, мога да ти дам демото. брата. Искаш ли го гледаш демото, сега? Аз май съм го гледал. Няма как си го гледал, братле. Той пак ходи хода, той е баннал, лек, той е дал как е. Не, мен ме банаха германци. И те, където ги бихме... Те, където ги бихме на 2-2, братле, беха вторите в ладера. И не им се поверва. И писаха на някакви админи, там и ме банаха. После ми го магнаха 6 месеца. Аз тук делириум на една сборка и каза, че има баннат. Кой ме ги пил? Защо не му върна нещата на момчето, бе, крадец? Да, Види какво каза този сос. Ти само можеш да се надъхваш и змиш, че си силна. Като преди да направя нещо, ще ти смачкам черепа, бебата и ще те зарова в най-близката канавка. На живо ще кажеш, Ма това трябва Мъжикачия ще не ме направиш на пели, аз ще не си имам. На този гейм Never майка му продава. На този гейм Never майка му продава запалки, брат, в парка, а баща му... Че, мишка, Слав го чу преди малко, да го излъгва и тя. български тогава македонска путка. Можеш пичка ти майчина, да Ама защо трябва да са Ма не дай да тропати, псуваш на македонски, бе, балък. Брат, псувай ти на български, брат, аз получавам какво говориш ти, Искате ли фристайл? Ти получаваш Аз искам да те не мутват, брат. Аз... В мъртвото море рибата, аз съм акулата и му е ба майката. Говори ти на македонски, в мъртвото море може да намериш само майка ти, мъртвата курва. И твоята заедно Нали с съм баща ти. пълен чук, вървя по линията, Пуснете пак, нали съм пълен плак. някакъв инструментал тук, да са... Аре, аз ще правя рап фристайл, пък виж Ти такова. нищо не може да правиш. Ще правиш Аз ти не на мога, майка ти бе. в путката рап стайл. Между другото, тук що... Знаеш какво да правиш, брат, на цицките, брато? На лявата ти пишеш минус, на идвам у десната вас плюс. и виждам педерас. Дойдох за рап, ти си... Кой, бащата ли е педерас? Бащата ли е педерас? Кой казваш ми жалкар, но си пълен Пичо, наркоман. говори от мазето и ми лафи тук ще ми пее майка му. Ма Чулю го това каква ще има, се чулю жага, го брат. каква има. Аз си лягай направо, бе. Кой беше то с тримата, бе? Я му махай му талка, бързо. Да, мат Да не се флашер. чува много. Майка му е флашер. Мъкнеш ли е баджа от таяка? Дай ми цей да го изчистят от турчин, бе. Абе, ще изчистиш пък. Ти не можеш да си измиеш устата, помяра. Ексайдър, че Абе, ти нямаш умствената способност, Илия десна май ще чистиш. Толкъв е смихна. Поне не съм оператор на биологична единица, бе, неща. Какво си? Божи... Майка ти с биологичното тяло дървено. Оператор на гуми, брато. Жилев, я прати на тя. Гелев, по принцип е задобрява от последния път, когато се хранихме. Той не може да задобрява, той е закърнял. Брато, да им пускам записите на сестрата тук, къде викаше, помниш ли? Ще се засрамиш копеле мърсонака и режи вените. Да не пусна, когато ти вирах конски опашки в гъза помяр. Ежи петите, И брато. вързах цялото ти семейство и ги заголих там и ги шибах с конски опашки. Майка ти влакне има на петите, брато, не само под мишките. Влезнах в гроба на майка ти с една мотика и разместих костите, бълък. Направих на алигатор. Майка ти, брато, на мишките, Ама не ми не говори само на така мишките. бавно, защото ще заспа вече с теб, помяр. Не само на мишките, че има влакна, на петите има влакна, брато. Ма ще взема хуя на баща ти и ще го забия в челото на майка ти, е така да Може и на майка. Не ми зехвай, не сме болен. Желката обаче си е много Аз, добро. брато, Една курва, какво сме там? Агресивна ти да не се възбуждаш докато се смееш, бе. Мога да... Защото Мога да така възбудя се смееш и си стола поемаш марката. въздуха. Не, ама аз се възбуждам. Некой нещо напита, брате, не мога да чуя нищо. Викам, внимай да не изпръска, че... Тоест, кой каза възбуждаме, не? Кой ти каза?
Тя Пиче, сега малко ще ще му свърши може времето. да Познава се денонощно в компютрите. Да. Тук във Варна му викаме дума, брат. Брат, тук има много деца, братле, на по 16, като видите така момичета добавят ги, почват На да по правят канали и 16 си говорят с тях. Само Те гейм момичетата овер е, да брат, не то ще са на 13-14 години. Почват да си говорят с момичета и си пипат пениса, Брат, то братле. само гейм овер е 13-14 години. А ти на колко си бе македонска курва? Кой ми говори, За бе? тебе Някой съм. ми говори, не мога да видя. За тебе съм какво? Измислям бе, брат. Аз за тебе съм. Той не може да бъде, бате. Ма за теб съм Всевишния, бе, бе. Сина пичка ти Да, мача. е така, молите се цялото ви семейство, падате на колене и се молите Ама аз не пред мога да разбера в палатата момента на кой с Холодин. кой се храни, бе. На думи Кой с всички кой се са храни? яки, брат. Всеки. Бате, аз чувам... Значи всеки си избива комплекса на Не всеки. знам, аз всеки мога го да обяснява. нахраня нестабилната и да си легна доволен. Аз ще храня тебе си яхния за прасет. Ти можеш да нахраниш някой старец, Ма ти брат, нещо там. защитаваш ли, бе, Желев Бълък? Ма що да не защитаваш? Принципно, е братле, аз не джентълменско, защитавам бе. никога, ме е много смешно да храниш Ама много не неща. на теб чести ти прави да псуваш момиче, брат. Аз съм хранил момиче също. Ама Тя това дете, момиче не какво беше момиче? момиче, това беше прасето Димче. Брат, ти щом си хранил момиче, ти си брат жена, не си момиче. Щом си изхранил искаш ли тебе момиче, да Ти нахраня? някакъв моралист. Значи, Да, чакай да, малко, да, ето, да. задам ти така Какъв въпроса. кучан, бе? Защото Щом си нахраниш едно хранил. момиче с Най-много да сперма, ядеш това някакви значи, ядна че си хейбеш. жена ли? Аз съм Много да хранил ядеш майка някакви си с ядна сперма. Можел си да храниш момиче на Team Speak, Хранил съм брат. майка ти с сперма, Знам. Бълък. Ако Кога? си стана си скратил на Когато ще ме нахраниш? Не, ако Кажи ми, убия нервоза. една пръчка с Нервоза, бодлива чули ме. тел и ти я навръв в газа, какво ще стане, бе, Бълък? На колко е поне? На 14, брато, на 14. Може да я нахраниш свободно. Сестра му нас се запушили носи кадриците. Чай да питам то нервозата нещо, бе, брат. Като свършиш на някой момиче в устата, нали я храниш? Това жена ли те прави? А брат, то не е на TeamSpeak. Може да нахраниш всичко, брат. Всякой може да нахраниш на Ма TeamSpeak. аз искам да я нахраня в добрия смисъл на думата. Ясно ли ти е, Бокук? Брат, Къде е някои поръчал момичета, пица? някои Смисъл, момичета думата обичат бялия смисъл. кокосов сок, разбираш ли? Брато, знам, али Game Over иска да нахрани на Нема TeamSpeak. какво брато. говорите на то нервозата, знал на 30 години, тук чичка и... Не, Може мен би е- си не на мен ми е интересно, че е много спокоен, братле. Виж Е, какъв ник Госли. има, 9-7 а е много набора. спокоен. Аз, Той не брат, знае каква спокоен игра съм си си. е пуснал тук. Влезнал е, всеки му говори Не ме някакви смей. небивали Не ме ши и това смей. е. Не ме смей. Не Излизи те пред мен, ще смей, ти не кажа те нещо. смей, смей. Брат, Я ще яба пичката лелена, Бълък, аре не да се занимай с нас повече. Аре изчезвай там и ще го набия на сестра ти, на майка ти девственици там. Аре, Където за да- забранява синвитро На и си кой да го изкарали набия? те под На устата кой и да го Бълък. набия? На майка ти и на сестра ти, така ли? Добре, Не, на може. баба ти и Я на кажете стринката. сега, кой е тук от всички косави, тук е така се кажи, кой се престраши първи Види да каже, този че буквар. стара. Никой няма лафи тебе, брат. Аз мога ти кажа, брат, че съм Плаши ходил на да се 5-6 пърдал. дъвки, брат. на 5-6 слана, братле, и никой нищо не е решил да ме да ми каже да нещо. те питам нещо, носиш ли ти като всички останали там червени чевички, има такива лачени цигански и златен ланец на върха? Няма да провериш, бе, нещастник. Видял в Германия, Парачо, че знаеш няма какво ще стане? достоинство в България. Ще стане, бе, помяр. На Няма колко достоинство Изпрати в пръжи България. където го знаеш и изкъртни мутрата от моя парачо. На колко искаме, брато? На колко Ей, искам съм? македонска... Тихо сега, малко. Излизи Има пред един мен, ще човек, ти където кажа много колко съм. проживе. Чакайте Мирото малко, пазар, бе, не тихо, знам дали значи Инжурет Идваме и ти Супер изкъртам Нав в мутрата с момента него. водят разговор, другите да мълчат, иначе ги киквам. Не, бе, защото всички от Пазарджик, между другото, носят такива червени. Но Дай ми, мога че да е дойде научи, да нивата дай да ми, че е ме на научи. пазар. Значи, между другото, Мога да дойде да Мерки кепиш, и да македонеца само... Хостленг, въпрос. тихо бе, хостленг, тихо да ги чува. бе. между другото, пак ти го повтарям, много приятели имам там. Ще дойда, ще те намеря, Маре, ще няма те бе, открия нещастник. и ще те заровя. Обаче Ще дойдеш, нещо е ще ми вкараш най-интересното от обувките, всичко, бе, помя. че не заслужаваш, братлет, защото един Маре, няма полет да ти до зачервам България всичките, ще бе. струва колкото Къде колкото си, си вътрешно. Тихо да ги чум какво говорят Гелев. Пата си го прасне и ще маш, върташ му цял ден червено, Къде ще толкова влезеш, да мога да помярва. правиш една чеки да си спраниш на приятел. Я се стегни, бе, сълза. Че ти Каква е сълза, майка, бе, бе, смешник? крадлива, бедна. Къде ще е Дай ги без да Ама- кажеш, знаеш, бе, без бедня. смисъл, нищо друго не мога да кажеш. Бе, аз се Ама стегни, бе, инжурията, много ли беден. са би, брат? Просек, ще ти е устата. Теле, много е беше в устата, братленце, ма да не Да, става бе, я случай да опазя, се ти видим да виж как теритъм. твой ще наклецам Ще се помяр. държи за палците, като Аре, те се видя, си бе, там в бълък. Берлин да мишки, нека бе, просек, крадлив, ще ти е бе майката. Пак продължаваш да ми кажеш просек и крадец, мисля, това се Ми като си изтърка майка, да е нещо няма по-оригинално. стъркал само си такъв въртле, какво да ти си скрива душата ли, ще ти е бе Леле, майка. 2 в 1 ли? Добре, пичове, ако искате да се 2 в 1, видим, да ви 3 в 1, скъртам едно в мутрите, едно, може да право, ги изчупам да и ще цяло умие на в нощта с гъна. Ама стерео, чакай малко. Тихо, след Нямаш право да си... Букук шибаняк. Нямаш Тихо, право е. да се включваш веднъж на 10 минути, разбираш ли? Само ще Може ви да питам се нещо, решава в ще ви питам нещо,
срещу мъжката изпипано рискъв си. Ще се изпика в на сестра ти муцуната и ще накарам да направи фонтанче на майка ти, бе, бълък.
Абе, запърнал. Си предават уста в уста, моята пикняла е бълък. На кой? Ще дойде с първата опата във вас и ще ви разтура. Тихо, ей, съпърнал. Какво е нещастник? Колко взима твоята за екстра без гума, смисъл, искам да знам като идвам колко да си взема с мен. Разбереш, братле. Значи гледай сега, пак ти го казвам, братленце. Не знам дали знаеш града Брацигово. Аз имам в града Брацигова къща. И ти гарантирам, че когато си дойдеш ще се видиме. Не, пак продължаваш, той не да ме вземеш. Пак ти го казвам, ще те видя и ще ти изкърта грозната мутра. И после ще чукам твоята приятелка. И после ще чукам майка ти отново, защото ти си мой син, бе бълък. Ще си направим един кръвен тест да се разбере, че това съм аз. И после да ми кажеш, татко. Тук какво да крада, бе, смешник. Само това да кажеш, че си толкова насрам, точно като майка ти, като и го напъхах целия път, за даже царевица излише с уребрения капут, смешник. Виж колко си жалък. Как си нашия вода в лицето се будиш, бе, крадец. Беден помяр. Не можеш си купиш една мишка, бе, нещастник. Виж, продължаваме. Мога да добър ти да ти купа майка ти и баба ти там селенките, къде се събират да работнат в някаква гимназия да учиш помяр. Между другото си доста як в момента, смисъл, аз нямам пети клас завършен, обаче съм сигурен, че дори си по-малък или по-голям от мен, аз съм постигнал много повече от тебе. Да, постигнал си мишки, някакви берлини. Журек, принципно баща ме в Германия, той мора да дойде, той при тебе. Не е проблем да се видим, аз имам пазарик скоро така нече. Как знаеш, че си постигнал? Постигнал съм нещо повече от него, защото не псувам само за едно и нещо и не казвам само, че някой краде с врата. Нещо оригинално. По този начин постигам нещо повече от него и второто, че той е циганин, аз съм по-напред от него, защото съм българин, разбираш. Инжурет, какво си постигнал, брат? Постигнал дъшаците ми. Не бе, принципно в Германия, момчето, брат. До някъде това си е постижение, брат. Какво постижение си купиш билет за 40 евро, да идиш самолет от Германия, какво постижение, бе, брат? Аз съм тук на гости, даже не съм от Германия, бе, пичага. Аз съм от едно село в момента, долу и съм си направил прокси и така. Вие сте някакви много тъпи българите, брат. Верно сте много прости, брат. Та държава никога няма се оправи, брат. Значи, гледай сега. Трябва да имате, братле, доблестта да признаете това, че някой наистина е направил нещо, брат. Мога да отишъл в Германия, братле. Ама важното, че отишъл. Крадец, разбираш ли? Айде ме занимава бесел, так. Аре, би си майката, бе, палач, отивай да лягаш при приятелката ти, където е умрела там студена. Как се човек и накрая нищо не става, ето ми най-смешното. Журек по принцип е от тея, където като малък ходеше и се биеше насама там. Епа, хубаво, ама някаква се урежда. Не бе, пичага, аз ти гарантирам, че с който се видео тук ще му изкарам гръкляна, като каже нещо, разбираш ли? Добре, но да някой пуска, съм някой мишок. Проблема е там, че този първо само говори и казва крадец, мърдец, разбираш ли, паща изкърта муцуната в смешник. Добре, ще видим. Какво ще видим, бе, смешник, ляга песната на ти приятел, където целуваш, като се посля, защото те ще погребам, бе, смешник. Влакчето до Пазарджик да платиш 10 лева за влака, защото в това посело няма с какво друго да дойдеш до града, братле, и да ти отворят черепа на две. Между другото, как се отваря череп на две? И да си събираш очите. Дойде, аз ще ти покажа какво се отваря черепа на две. Тълпа нервозата, ей, македонски цигани, мокни, защото ще те чукам, докато умре смешник. Барекнете го този помяр от твата са. Съпърнал, ще го кажа така като на пич. Влизаш тук и ми кажеш някакви неща, кажеш ми крадеци, запази си мнението за себе си. И това е. Еми тогава като са глупости, ти защо почваш да ми говориш на криво веселтак? Еми тогава като ти е кеф, отива да чукаш майка ти докато умира и така. Човека да ще ми какво да правя, кавал. Какво да не ти казвам, бе? Лягай си нещастник. Ей, чакай, стой. Маршо, стой, бе. Маршо, казах ти да не го пробваш целия, бе.